Така иска Господ. Така иска Господ последно да изпратиме, той е наш брат. Но така стана, че Господ, аз вярвам, че Господ го изцели, той се възстанови, стана, не можеше да говори, не можеше да ходи, почна да самообслужва, да ходи, изправи се, но политиката го уби. Разберете това. Не ставайте се участници, нито ги защищавайте, нито ги хулете, защото така ставаме лъжци. Ставаме лъжци. Сега говорят, Бойко Борисов еди какво си имал 5 милиарда и ако не е верно, ти го говориш и говориш една лъжа. Ако е верно и викаш не е верно, пак говориш лъжа. А кой е баща на лъжата? Дявол. Не се занимайте с тези работи. Аз вярвам, че Господ го изцели вас. Обаче от тая политика, то 2:30 се разправихме, им казвам, млъкнете, бе, не се занимайте за бе. Моля ви се, бе, и на другия ден той си срина. Аз имах видение, една трапеза, наредена, той седи на тая трапеза и изведнъж една кръв, една вълна кръв, заля всичко. Как го тълкуваш? Ми тълкувам го, когато казвате тия са прави, нали, тия са прави, дето са избивали християните в Русия и България. Еми тая кръв на тия мъченици идва и те залива. Ели уния не са прави. Пак по същия начин. Не дейте взимам... А това аз имам мнение. А твоето мнение, колко пъти говорим тук? Аз имам... Не имам такова убеждение. Твоето мнение и твоето убеждение пред Бога са нула. Кръгла нула. Така. И с твоето убеждение и с твоето мнение пътува зада. Това е истина. Защото накрая ще кажеш, аз си вярвам по-своему. Нито един от тия, които си вярват по-своему, няма да види лицето на Бога. Трябва да вярваш по-Божиемо. Ето. Амин. Това, което пиш, това трябва да вярваш. Амин. Другото не се занимай. И не занимай другите с тия работа. Не занимай другите. Сега аз изпомням, като умирах. Нито ме интересува политика, нито матч, нито телевизор, нито радио, нищо не ме интересува. Ние трябва да бъдем така, тоя свет ни заразява. Заразява ни. Изиваме страна и почваме да си губим и мира и да доказвам. Нищо не мога да докажем. Нито един и нито другия. Сега половината християни са против, голяма част православните са против Тръмп. А ако Господ го е поставил там, ти къде отиеш? Отиеш против? Отиеш против Бога. Другите против Путин. Ако Господ го е поставил там, къде отиеш? Пак против Бога. Не се занимайте с тия. И мен не ме занимайте. Вашето мнение си е ваше мнение. Като негодувате, има там, как се казваш, Майя Манолова, не знам дали чухте, тя е била пълна от рак. Да. И викаха голямата оставна народ събрали. И сега е направил някой изявление по телевизия или къде е казала, до тук съм с политиката. Млъквам. От сега нататък. Господ ме изцери. Била е рак на белия дроп, не знам какво. На гърдата ми. На гърдата. От сега натам ще си старая само да правя на добро и ще си затворя устата и ще си зле сложа лепекър устата и ще се старая да правя само добро. Е, това е една бивша комунистка. А ние християни не можем да проумеме, че трябва да млъкнем и да правим добро. Доколкото можем. Али колко Бог. Добре, нали царство му небесно на Васко, сестра му е сънувала, кажи на баща и майка ми и на Петко, че съм при Бога, успокойте се, няма нищо страшно. Това за мен е най-било целта на живота ми да бъда при Господ. И така, сега аз не приемам, че е дошъл Петко да й говори, но Святия Дух, неговия глас е казал на сестра му, успокойте се, Васко е спасен. Защото наистина вярваше Богу, изповядаше, че Исус си Божий, нали, молеше се, всичко това, но е така, като за време некъде и Господ, той само се отдърпне и он е това чака противник. Това чака.
Добре, да се молим. Господи, събрани сме в Твоето име Исусе и вярваме, че Ти си тук дошъл преди нас. Молим и Те, Души Святи, да утешиш родителите на Васко, брат му, сестра му и всички негови приятели. Алелуя. Господи, и това да бъде и за нас пример, когато имаме проблеми, когато сме болни, да мъкнем и да изпълним Словото Ти, което казва «Мълчание и упование е силата ни». Там в мълчанието и упованието на Бога е нашата сила. Нема да можем и с красици викове да се наложим, защото това не е Твоята воля. Молим Те, Господи, да ни дадеш да се опомним, да се свестим, да се събудим. Ти беше дал на брат Цецо на времето църквите съд, опасен, смъртоносен сън. Да се събудим къде пътуваме, времето, което ни е дадено да го употребиме за Тебе. Хиляди човеци около нас загиват, отиват бездната, ние не смеем да им кажем две думи за Теб. Затова Те молиме, Господи, помогни ни да се променим. Амин. Ти ни промени. Ти ни промени, Господи, употреби там, където отиваме, навсякъде. Да не се срамуваме, да не се страхуваме, да изповядаме Твоето име и да Ти принесем жертва на хвала. Слава да бъде името Ти, благослови това наше събрание, благослови хвалението ни, благослови Словото ни, благослови молитвите ни, Господи, молиме Те, благослови домовете ни, молиме Те, Ти знаеш колко много болни хора има. Ето вчера нуждите съм ги записал, 150 души. Ние Те молиме всички тия хора, до един, които са в този списък, да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги цариш, тег, синовете им, дъщерите им, мъжете им. Моля Те да започнеш да действаш със сила и помазание в домовете ни. Помилвай ни, Господи, спаси ни, слава да бъде на името Ти, бъди с нас на това събрание и помогни ни всеки един от нас да помни и самият аз и всички останали да помним, макар и не видим, Ти си тук на Амвона и зад Амвона и пред Амвона. Не знаеме къде си, но си тук на това събрание. Алилуя! Кланяме Ти се и Те величаеме, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин! Значи, миналата събота имах няколко видения, му ги казах, той ги пренебрегна. Но сега ще ги кажа пред църквата. Значи виждам го да стои на ръба на скала. Долу има бездна. В бездната има яма, в която гори огън. Слиза от небето едно бесило с бяло въже. Качва го на въжето и го обесва и се дига бесилката нагоре в небето. И на тъмното небе виждам думата крадец с удивителна и чувам. Краде своите съкооператори. Това е по въпроса за парното. Пък за друго не знам. Не знам. Това е. И ги пренебрегна, вика да ги смъвре Господ, не знам какво, ама това чувам, това казвам, това виждам. Това е. Вижте, всички имаме проблеми, всички сме притиснати, пенсионери. Верно, аз гледам сега, повишиха ви от 30. И 5 лева плащах за парното, нали там каква града, някаква инсталация. Сега е дошло последното, 75. Какво да правя? Ние да се карам и да се бия си. Еми така са решили, градна инсталация, 75 лева плащам си. А може, нали, има хора си, ромаси, които наистина не може, загиват. Ето тая, ако я оставим, Валентина, след 5 дена тя е свършила. Няма стотинка, няма кой да й помогне. Няма социални помощи, няма. Има социални помощи, вика да си е плащала осигуровките. Да си е плащала, би как да ги плати, като не има пари. Като е труп на легло. Това е истината. Но, какво да правим? Дошла е до там, защото е приела фалшиво учение. Фалшивото учение е за просперитета. Каквото е имала, всичко е дала да се върне хилядократно. Не се връща. Това е лъжливо учение. Добре, кажи, брат Христо, имаш някакво откровение.
ако ми разрешиш, ще говоря. Ако кажеш да не говори, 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 ама не настройвай хората сега, аз политика не ни занимавам. Ако политика, аз само ще чета какво чувам. Да. А па другите да разсъждават. Да, служат. Когато ти каза, че в мълчание и окование силата ни, аз чувам един друг стих. Който диша истина, възнесява правдата. Точка. Бог е праведен. Точка. Какво който? Който диша истина, възвестява правдата. Точка. Бог е праведен. Точка. Праведен, да. Когато ти си говорил истината, ти си вършил правда и си бил гонен. Това мога само да допълна от себе си. Ама сега, това е противоречие на Словото Божие. Това, което аз съм указал, е Божие Слово. Не знам къде се намира. Вашата истина е в мълчание и упование. Това е Слово Божие. И ти сега като излизаш с контра срещу това Слово, това не е ли верно? Вашата сила не е в барборене, разберете ли. Ето ние видехме, казвам ви, пред Бога ви говоря. Васко се подобри, стана, заякна. И знаете какво стана? Не можеше да им се затворят на двамата устата. Нека ми чуят, те ни записат. Еми до 3 часа сме се разправили. Млъкнете ми, оставете ме. Бе. Абе, смирете се, бе, хора. Силата ви е в мълчание. Абе, млъкнете, в мълчание то е силата. Не! Ние си оправим и оправих. Ето резултат. И това не е само този случай. Има други стихове. Когато Господ те извади и те избави, какво трябва да направиш? Да го забравиш. Нали? Както ние го забравим. Твореца на Вселената, не на България, на Вселената се занимава с Петър Велев. И го изцерява. И Петър Велев не го интересува. И забравя всичко. И не го интересува. И няма да застане и да каже благодаря на Бога. Това иска Господ. Благодаря на Бога, че ми изцери, че съм жив и здрав. Благодаря на вас, че се молихте. Но на него благодаря. Това иска той. Иска да му принесем жертва на хвала, на благодарение. Благодари ми ти, че сме живи. Благодаря ти. Не ни оставя. И няма да ни оставя. И теб няма да ти оставя. И него няма да ни оставя. Защо той се грижи за нас? Но толкова не е вярата. Ние със собствени сили ще се оправим. Не може да се оправим. Няма да се оправим. Разберете. Кажи сега по-напред. Първо да благодаря, защото ти ми изобличи, брат Петре. Благодаря на Бога, че мога да ходя и съм на крак. А, така. Благодаря на Бога, че преди 2 дена с влака ходих до Негушево, защото колата не мога да движа в момента. И бех немърлив, не погледнах времето и то като ме заваля 2 км нагоре, вир вода и чакам края там, ни спреха коли, вика, бе, не, бегайте, оставете ни, ние сме мокри, ще ви намокрим колите. И ме опази и даже не съм настинал. Благодаря на Бога. Еми ето, има за какво, нали? Има за какво да благодарим. Има винаги. Всеки един от нас има за какво да благодарим. Ама когато кажем тук, има ли някой да благодари? Мълчали. Никой няма за какво да благодари. И... Или ако благодари, ще кажа, болен бех, но благодарение е, че аз постих и се молих и имаш, направихме верижен пост и благодарение на нас, ние, айто, аз съм здрав. Нема да кажа благодарение на него, благодарение на Бога. Благодарение на мене, защото съм постил и съм се молил и нещо. Все ние себе си да изкараме колко сме важни. И последно, брат Петре, понеже някой казва, че фащаме един стих и го фърлям така, но ми даде един стих, като ти говореше за пак във връзка с първото там мълчание и оплувание, ме ми се каза, който диша истина, добре, и след това ми се каза, не участвайте в безплодните дела на нечестивите, а по-добре на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. Точка, това чувам. То е така, като видите нечестивци, трябва да ги изобличите. И сега, припомням си. Ницше бил учител и написал на дъската, не знам дали го знаете, написал: Бог е мъртъв. Отдолу Ницше. Обаче това е било малко преди той да си замине. И Ницше умира. Един студент отива на дъската и пише: Ницше е мъртъв. Бог.
Това е изобличение. Това е изобличение. Да им кажеш, ей, къде сте тръгнали? Обаче, ето ги, ти сте продължават. Те си говорят, не, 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 Бог, ако Бог има, защо това, защо онова? Ма не ти, човече, не може да се пазариш с Твореца си. Не може ти да му обясняваш. Чухте ли, брат Куличев, он един каза? Когато се молим, вижте какво правим. Учим и Бога какво да направим. Аз съм свидетел на молитвени събрания, не в тази цяло. Молитвени събрания, където се молят по 3-4 души. Единият се моли и казва, Господи, направи това така, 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 обясня на Бога как да го направи. След него се моли, втория става и казва, Господи, това не е така, както казва оня брат. Това е иначе, това така да го направи. И Господ не знае ли как е. И това не са молитви. Това не е молитва, че учиш Бога какво да прави. И той знае какво да направи. Молитва е, грешен съм, недостоен съм, заслужавам, не ми е въздадено според делата ми, ще го славя, ще му служа, ще бягам от греха, обещаваш пред Бога. И така, защото искаме да има резултати. Молим се едни и същи хора, няма, няма, няма. Що няма? А нещо има грешно. Нито и в изповедта ни. Аз ви казвам, ето, молим се за хора, които дойдат за първ път, сега това е Румен, за първ път се помолихме Бога и цари от получил инсулт. Молиме се за други хора инсулт, които са от 20 години и Господ не ги изцера. А що не ги изцера? Еми има нещо пречка. И като говорим, очистете домовете си, а ние сме си очистили домове. И като отием такъв дом вътре, в дома им, окултна литература, хвала на лъжливи учения, на ереси вътре, това е в домовете ви. Като говорим, очистете домовете си ви. Не чувате. Не чуваме, и аз не чувам. Това е. Глухи сме за истината. По въпроса за политиката не се занимавайте. Знаем, виждате, че каква корупция. Всеки ден арестуват полицаи. Всеки ден полицаи. Щом полицаи са корумпирани, кой иска спората? Но това не е наша работа. Защо е така? Защо? Поради греховете ни. Бог казва, ако изпълнявахте Словото ми, ако изпълнявахте Словото ми, тия, които ви притеснявах, щех да ги докарам да ви се умилкват. Щех да ги докарам да ви се умилкват. Тия, дето ви притесняват се. Ама вие не го изпълнявате. Ние мислим, че го изпълняваме. Ето, казвам на такива, на хора, които са болни. Абе, сестро, братко, смири се. Аз съм се смирил. Аз съм се смирил. Само тая декларация означава, че не се е смирил. Може ли един смирен човек да смири се, бе, той е Ники. Ама той се е смирил. Нали виждате, че се е смирил? Ама ако казва на некой друг, на Панчо, смири се, бе, аз съм се смирил. Смирил ли се? Не е смирил. Само тая декларация означава, че не се е смирил. А какво казва писанието? Бог се противи на горделиви. Може да се обзаложите, аз ви казвам, гледайте, он не се занимава с мачо. Но гледах новините и изказването, Левски беха сигурни, че бият Славия. И излиза там, нали, треньора на Славия. Е, Левски е такъв, как се казва, една дума. Той е някаква по-добрия, как се казва? Лидер, фаворит. Лешки е фаворит. Той ще ни бие. Или ще скарите и тренер. А, ние е вързано в кърпа тази победа. И стана така, че един левскар бивш, спаси три доспи и Левски падна. Защо? Ама аз го виждам това и в спорта, и в политиката, и в щом почне да се пере некои и той и Господ губата. И Бог губата. Защото има закон, Божий закон. Всички горделиви са мерзост пред Господ. Всички горделиви са мерзост. Духовна гордост, няма значение. Материална гордост, същата история. Същата история. Щом навери глава някой, почне да се пери, даже има някакъв стих там в
Пак в тоя Исус син Сираков. Горделивия е гнусен и пред лицето на Бога и пред лицето на човека. И затова смирете се, ви дайте път на Бога, оставете път. Ето, аз ви казвам от опит. Нов човек дойде, помоли се, Бог ви цели. Старите вярващи не, защото те знаят. Те почват да се пазарат, те не искат да слушат. Те не искат да слушат. Е, Патрико ще ви каже, отиваме на едно место и те като почнаха срещу мен и той вика, добре, защо сте го извикали, брат Петър? Да го получавате сега и да му докажа, че той не е прав. Затова ли го извикате? Или имате проблем? Добре, нека да бъдем, да се събудиме, защото не знаеме за къде пътуваме, ние си играме с огън. Ние си мислиме, Господ е като нас човек и ние ще го надговориме и ние ще му докажа, Господи, не, ти не си прав, чакай сега, има грешка. И Господ ще му каже, при мене няма грешки, грешките са при вас. Грешките са у вас, при мене, при Бога грешка не. Господ да ни пази и да ни помага да утеши роднините на Васко, но да им помогне и да се смират. Дали не се смиряват, въпреки всичко, не се смирява народ. И тогава той прави, казва, там в Йов. Бог говори веднъж на сън, в нощно видение. Когато човеците дърмат върху леглата си, за да отведе душите им от поражение с меч или да ги освободи от гордостта. Но те не обръщат внимание. Говори втори, трети път, не обръщат внимание. Тогава допуска болест. И човекът се разболява. Месото по него изчезва, остава кожа и кости. Костите, които не се виждаха, се подават. И тогава, ако се намери ангел един на хиляда, който да се застъпи за него и да каже, да се застъпи за него, Бог казва, намерих откуп. Откупа къде? Божия агнец на Голгота на кръста. Това е откуп. Намерих откуп. Освободи го от гроба. Освободи го от гроб. И той го освобождава. И възстановява се, подмладява се, като на младини, и болния казва, кривил съм пътищата, Господ. Вършил съм неправда, но не ми е въздаден. Бог ме изцели. И това иска Господ да каже. Това, кривил съм пътищата. А ние доказвам кой, аз съм непогрешим, аз съм едих после, аз уповавам на този стих, аз уповавам на оня стих, уповаваш на този стих, ама всеки стих, за всеки стих има условия. И затова чувам някои проповедници, много известни в България, че казват, че Господ обича хората безусловно, Господ изцерява безусловно, Господ спасява безусловно, което е лъжа. Зад всичко това има условие. Зад всичко това има условие. И много често употребяваният израз за оправдание кръвта на Сина му, Господа Исуса Христа ме очиства от всеки грях. Кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грях. Това е така. Обаче има условия. Апостол Петър казва, че ако живеем духом или ходим по дух, ако ходим по плът, кръвта му няма да ни очисти. Апостол Йоан казва, ако ходим в светлината, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очисти от всеки грях. Ако ходим в тъмнината, няма да ни очисти. Коя е тъмнината? Неверието и омраза. Има ли в сърцето ти омраза, ти си в тъмнина. Един човек, ако мразиш на планета, ти си... Затова я казвам, не се занимавайте, бе, не идете да мразите Путин, не го мразите този Тръмп, не дейте да мразите Бокова, бе, не се занимавайте, бе, хора. В тъмнина отивате. Не, те не са прави, бе, те си отговарят. Ако мене ме сложат министър-председател, по-добре ли се справя? А, Панчо, те пък, ако те сложат, ти по-добре ли се справя? Не, не, отказвам. Брат Христо, ако го сложат президент. Отказвам, не. Ами ти не ставаш, ами затова не се занимавайте. Не се влизаме в капана на дявола и почваме да говорим лъжи.
без да се съобразяваме. Къде е истината? Къде е истината? И ние казваме, брат Христо казва, ние ще говорим истината, ние ще, нали, ще изобличаваме лъжата. Ама, сигурен ли си, че там е истината? Където ти е, ти я виждаш, ако там е лъжата. Много хора са мислили, че истината е в национал-социализъм и че Хитлер ще остави. Много хора са, милиони хора са вервали, че Мусолини и Хитлер ще наредят нов ред на земята. Наредиха ли? Нищо не нареди. След това милиони хора са вервали и са умирали за другара Ленин, че той ще направи нов ред на земята. Направи ли? Нищо не направи. Избиха 60 милиона съветски граждани. Това е по свидетелство на генерал Левит. 62 милиона са избити в революция, контрреволюция, борба с бандитизъм. Това е. И сега продължава. И много хора са вярвали. Какво иска Бог да вярваме? Да не им вярваме. На тех да не им вярваме. Да си вярваме тук какво пише в тази Библия. Тук това, което пише, това е истина. Това е. Може да е сгрешена една дума или някой израз, да не е преведен точно така. Но по принцип духа на Евангелието тук, думите, които ви говоря, имат дух и живот. Там е живота. Думите на Господ Исус Христос. Моите думи на брат Христо, думите на Панчо, думите няма никакъв живот там. Разберете го. Разберете го. Моите думи и не дейте разчита на човеци. Грешката на днесните евангелски християни разчитат на човеци. Едни разчитат на Бранхам, други на Осборн, други на Илия Милан, други на не знам кой. И разчитат на човеците, а други на Петър Вела. Еми, нема никаква сила в тези имена. В нито едно това име нема никаква сила. Да не би Осборн да умрал за теб. Да не би Бранхам да умрал за теб. Илия Миланов се е разпънал за теб, или Петър Велев се е разпънал за теб, да ти простат греховете. Разберете го, всеко такова уповане е идолопоклонство. И отклонение от пътя към Голгота, от пътя към Исус, от пътя към жертвата на Голгота. И разчитаме на човеци. Да, ама ако ти да еди къде си, еди какво си, свидетелствам за тази жена на Мариана, де беше се парализирал, ромовиче, ходиха в Швеция, белих им да изцели, нема да изцели. Ходиха в Белград, Осборн да изцели, пак не я изцели. Къде и да ходят, нема да става. Трябва да отидат при Исус. Добре. Ще изобличаваме беззаконието, когато сме твърди и знаем истината. Обаче, ако не знаем истината, внимавайте какво изобличават. Защото може да се окаже, че говорите неистина. Че говорите нещо, което вие си въобразявате, че а то не е истина. Много хора говорят против православната църква и четат, че те знаят истината за православната църква. А православната църква има милиони светци, които са умрели и са били разстреляни, избити, разпънати заради Христос. Също той е с католическите. Ама папата, ама не ме интересува. Ама патриарха, ама патриарха си отговаряме, не се занимавайте. Пересятната църква, Божия църква имало, не знам, предатели и доносни. Ами те си отговарят. Не се занимавайте. Тая църква е на Христос. Православната църква е на Христос. Католическата е Негова. Божия църква е Негова, на Исус. Тя е Исус. Добре. Така се разпавам, защото виждам как хората загиват от липса на знание. А точно това ми е казал на мене Господ. На сън ми каза, излез говори на този народ, защото този народ загива от липса на знание. От липса на знание. Загива народа. Нека ме чуят и управници, и всички други. Ако българите не се покаят, България ще изчезне от картата на земята. Това съм чул от небето. Ще изчезне от картата на земята. Чуйте го. Ако не се покаят. Каяме ли си? 3% от населението на България участва в Господна трапеза. 97% не ги интересува. Това не е покаяно. Не са се покаят. Ще изчезне и тя намалява. Искаха да станем 10 милиона. И колкото станем?
народа бяга от България, запустяват селата, ще стане това. То може да не стане утре и други ден, защото съм ви казал. Това, което са пророкували Исаия и Еремия, е станало след 40 години. След 40 години. За Бога една година, 5 години, тия години не са важни. Но натам вървиме, ако народа не се покая. Ако лети народа, насам, натам и сигурно. Какво трябва да направи? Да се покая, да си признае греховете. Кой кой е крал, кой е лъгал, кой е убил, кой е проливал кръв, кой е предавал. Кой е предавал? Ние. Стоянов се казваш от Държавна сигурност. Това ми казва, това ми предава. 900 000 членове на партията са задължени да ни донасят на Държавна сигурност за хората, които живеят около тях. Да ни донасят с кого говоря, с кого си събирам, кой ми идва на гости, да докладват какви сте хора, информатори, предатели. И те хора не искат да се покажат. Еми, като не искат, какво да правят? Какво да правят? Всеки е бил задължен, абсолютно всеки един. Той ми го казва, понеже искаше да ме завербува. Добре да викам, използвай за тази работа партийците. Той се обиди, че казвам партийци. И вика, комунистите до един са наши хора и са задължени да докладат. Но народа им няма доверие. А защо им няма доверие? Защото са предатели. А защо им няма доверие? Народа е разбрал, им няма доверие. Добре, съжалявам, извинявайте, ако някой оскърбявам и брат Христо да прощава, но аз мисля, че ние преди всичко трябва да изпълняваме това, което Господ казва по въпроса за плащане. Това казва Исус. Да даваме ли десятък на кесар? Лицемерци, защо ме изкушавате? Дайте ми една далечна монета. Каква е тази даваща? Чий образ е тук? Ми на кесар. Еми отдайте кесаровото кесаро и Божието Бог. Това е. Това са думите ни. Отдавате на държавата, което дължите данъци и така нататък. И тия страни, които е тук Георги и два, ще ви кажа какво е в Финландия и Швеция. Данъците са страшно големи. Обаче пък е всичко ви изобили. Всичко ви изобили. Или други страни. А в тия като нас, където сме, дали, хитруват, лъжат, грабят, ама те си отговарят. Аз не мога сега да поема вината на ония, които крадат, нали, и грабят от тая държава. Те ще си отговарят, ще си дойде време, ще застанат на... Добре, ще пееме ли? Айде да пееме. Пак искам да ви кажа, аз ще излеза по-рано, защото ще хода на сватба. Нали, ние ще прочетем този стих за сватбата и съм поканен да отида на сватба от 5:30, към 5 часа ще излезна. Моля ви се, след мене не тръгвайте. Аз излизам и вие тук ставате така. Ама Исус е тук и ви вижда. Исус се вижда. Ако сега искате да си ходите, отивайте. Нали, вратата отворена. Ама тихо, тихичко, излизаш, затваряш и си отиваш. И вънка там некъде си говорете, ако щете, до сутринта. Тук вътре не дейте. Не дейте, защото трупате Божия гняв върху главите. И после ви питате, защо Господ не отговаря. Той ви наблюдава. Той ви наблюдава. Не имате страхопочитание. Ако аз съм баща, къде? Той говори. Ако аз съм баща, къде е уважението на децата ми? Къде е уважението на децата ми? И така, ще излезна, вие не тръгвайте по мене. След това, ако искате, излизайте. Преди това, ако искате, отивайте. Без тебе да живея на гръб.
изпееме 431 песен, които поздравявам двамата сестра Полина. Тук ли са? Кой е? Да, и брат Димитър. Дей, любов, цари, yeah.
Матеят 22 ли беше? Втора глава. 22. А Исус почна пак да им говори с притчи, като казваш. Небесното царство прилича на цар, който направи сватба на сина си. Той разпрати слугите си да повикат поканените на сватбата, но те не искаха да дойдат. Пак изпрати други слуги, казвайки, речете на поканените, ето приготвих обяда си, юнците ми и угоените са заклани и всичко е готово, дойдете на сватба. Но те занемериха поканата и разотидоха се един на своята нива, друг на търговията си. А останалите хванаха слугите му и безсрамно ги оскърбиха и убиха. И царът се разгневи, изпрати войските си и погуби ония убийци и изгори града им. Тогава каза на слугите си, сватбата е готова, поканените не бяха достойни. Затова идете по кръстопътищата и колкото намерите, поканете ги на сватба. И тъй ония слуги излязоха по пътищата, събраха всички колкото намериха, зли и добри, и сватбата се напълни с гости. А царят като влезе да прегледа гостите, видя там един човек, който не бе облечен с сватбарска дреха. И каза му, приятелю, ти как си влязал тук, без да има сватбарска дреха, а той мълчеше. Тогава царят рече на служителите, вържете му нозете и ръцете и хвърлете го във външната тъмница. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Защото казвам ви, защото мнозина са поканени и малци не избрани. Тогава фарисеите отидоха и се съветваха как да го примчат в говоренето му. И пращат при него учениците си заедно с иродияните да кажат, учителю, знаем, че си искрен, учиш в истина Божия път и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеците. Кажи ни, проче, ти как мислиш, право ли е да даваме данък на кесара или не? А Исус разбра лукавството им и рече, защо ме изпитавате, лицемери? Покажете ми данъчната монета. И те му донесоха един пеняз. Той им казва, чий е той образ и надпис? Казват му, кесарът. Тогава им казва, като е тъй, отдавайте кесаревите на кесара, а Божиите на Бога. И като чуха това, те се зачудиха и оставиха го, си отидоха. Тук е липса едно и. В същия ден дойдоха при него садукей, които казваха, че няма възкресение и попитаха го, казвай. Учителю, Мойсей е казал, ако някой умре бездетен брат му, да се ожени за жена му и да въздигне потомък на брата си. А между нас имаше седмина брата и първият се ожени и умря и като нямаше потомък, остави жена си на брат си. Същи и втори, и трети, и седмия. А подире всичко умря и жената. И тъй във възкресението, кого от седмината ще бъде, на кого от седмината ще бъде жена? Защото те всички я имаха. А Исус в отговор им рече, заблуждавате се, като не знаете писанията, нито Божията сила. Защото във възкресението нито се женят, нито се омъжват, но са като Божии ангели на небето. А за възкресението мъртвите не сте ли чели онова, което Бог ви говори, когато казва, аз съм Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яковов. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. И множеството, като чу това, чудиха се на учението. А фарисеите, като чуха, че смълчал садукеите, събраха се заедно. Един от тях, законник, за да го изпита, зададе му въпрос, учителю, коя е голямата заповед в закона? А той му рече, да възлюбиш Господа твой Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Това е голямата и първа заповед. А втора подобна на нея е тая. Да възлюбиш ближния си, както себе си.
На тия две заповеди стоят целият закон и пророците. И когато бяха събрани фарисеите, Исус ги попита, казва: какво мислите за Христос, чий син е? Казват му: Давидот. Казва им: тогава как Давид чрез духа го нарича Господ, думайки: рече Господ на моя Господ, седи отдясно ми, докле положа враговете ти под нозете ти. Ако проче Давид го нарича Господ, как е негов син? И никой не можеше да му отговори ни дума, нито пък дръзна вече някой от този ден да му задава въпроси. Амин. Тя може да седнете. Притчата за поканените на сватбата. Един си отиде на нива, друг си отиде по търговията. Има и в другите евангелия, не съм я търсил сега, но там казват, че пък един си купил волови и трябвало да ходи да ги пробва. И какво се оказа? Че поканените са недостойни. Не само, че са недостойни, но набиха и убиха някои от пратениците на царя. Естествено е, че ще има отмъщение за това. Да не се заблуждават ония, които са избили християните по целия свят и сега ги убиват в Египет и сега ги трепат, че няма да има отмъщение. Ще има отмъщение и ще си чудат тия хора откъде им е дошло. Защото всяка капчица кръв ще бъде изискана, така казва Исус. Всяка капка кръв от Авел до Захария ще бъде изискан от това поколение. А всяка капчица от Захария до днес ще бъде от днешното поколение. Ще бъде изискана всяка капчица кръв. Това е Божий закон. И ние си чуем, ама как може, ама как така, какво са виновни? Виновни са. Виновни са. И какво трябва, за да не попаднем, и ми трябва да отидем на сватбата. Трябва да отидем на сватбата. Господ кани, къде е сватбата? Еми тук е сватбата. Тук е сватбата, Исус е тук. И кани хората на духовна трапеза. Но хората казват, ние си знаем. Ние си знаем, ние си верваме по-своему, ние си верваме според нашия устав, ние си верваме според нашата доктрина, обаче ще се измамат и ще се излъжат. И тогава отиде да повика, да прати, да повикат недостойните, не поканените, недостойните, а недостойните. И погледнете, сега вие, тук има ли някой от вас народен представител, заместник министър? Има ли някой? Нали? И поканял ние да дойдеме на това и сме дошли. Обаче, един е дошъл не с сватба, а сватбена премяна. Чувал съм, че и при арабите, и при евреите, когато се отива на сватба, се раздават едни дълги бели дрехи и всеки човек трябва на тази сватба да е облечен с такава дреха. Но един се намери, че не е с сватбарска дреха. Аз бех в Египет и се набърках там, отидох в една сватба и после търговския ме пита, къде ходи, бе? Викам, тук в една сватба. Бе, може да те убият, бе? Не може така да се ходи, бе. Там се влиза с пропуски. Къде се набъркал там при араби? Еми, казах им маса лама и те маса лями заповеди. Салама леко и те маса ляма. Мир вам и на тебе мир и заповедай. И така един беше влезнал с несватбарска премяна. Коя е тая несватбарска премяна? Неговата правда, неговото вероучение, неговото вероизповедание, неговата деноминация, неговата правда. Каква е тя, казва писанието? Дрипа! Нашата правда е мръсна дрипа. И ние често воюваме за нашата правда да заслуди, да победи нашата правда. А тя е мръсна дрипа. И ние знаем колко кръв се е проляла заради правдата на
на тия, па правдата на ония и всички са прави и се избиват и продължават да се избиват. Мюсулманите са разделени на две, едните са прави, убиват другите и се трепат едни, други, едните прави и другите прави. Щом проливаш кръв, не може да си прав. Не може да си прав. Щом мразиш, не си прав. Може да мразиш греха. Щом мрази човека, не си прав. Защото Бог обича всеки човек и това е Божие Слово казва. Той иска всички човеци да се спасят. Това е Неговата воля. Той иска най-големите престъпници, убийци, врагове да се спасят. Обаче човеците имат своя правда. Те казват не. Не знам защо съм се сетил, защото там с Патриков, тук ли е, няма го, в среда, той ходи при едни пенсионери и там са събрали все такива доценти, професори, и скачат, когато им се каже за Бога, техната правда, негодуват, ритат. И така ми се припомни за това, което Мусолини съм чувал, че е направил. Той е обичал да ходи в планината, турист, и се изкачили на един връх в Алпите и някой от компанията казал: вижте каква красота е създал Бог. Той се извадил от джобния часовник, отворил и казал: какъв Бог? Ако Бог не ми се яви до 5 минути, той не съществува. Мълчание, 5 минути чакат и какво яви ли му се Бог? Ми нема да му се яви. И колко порази е направил Мусолини? С неговата правда. Неговата правда. Дрипи. Това са нашите правди, са дрипи. И какво каза царя на тия, дето имат собствена правда? Вържете му краката и ръцете и го хвърлете във външната тъмница, там ще бъде плач и скърцане с зъби. Имаше един момент, когато с баща ми се препирахме, той ми доказваше, че няма Бог и че какво е човека, човека е като една мухавика, натиснеш мухата, убиеш и мухата я нема. Това е човека, гръбнеш го, погребат го и го нема. Викам: татко, чакай да се разбереме сега, нито ти, нито аз сме мухи. Аз не съм муха. Аз не съм муха. Обаче ми беше криво от тия разправи и така мъчно ми беше. Оставих му Библията там до леглото. Той дойде, прибирам се с удравата, той вика: махни тази книга тук. Защо? Кво ти пречи книгата? Ни пише, вика, против мене. Ами тя пише против мене и против вас, бе, брати и сестри. Не се заблуждаете, вие си избирате стихове, дето ви харесват и на тех лъжите на тия стихове. Ама тя пише против мен, пише против вас. Тя пише, защо пише? Ви да се покаем. И тогава аз сънувам, че сме се наредили на кръстовището, където е долно към Марци изтръгял. Има съд, хората минават по край съдята и баща ми върви пред мене. Той отива пред съдята, съдята отваря някакви книги, там гледа и му вика: минавай надясно. Аз искам, ама Господи, той не вярва, той не е за надясно. Обаче Господ казва: минавай надясно, и той мина надясно. И после разбрах, то си дойде времето, когато мина надясно. А на другите казва: ти нали знаеш за къде си? И той си заминава налево. Ти нали знаеш за къде си? И той си заминава. Цялото поле надолу Камарци, 8000 квадратни километра, не километра, 8000 декара, се напълни с народ, човек до човек. От всичките тия хора 200 души, може би, или 150, 200 души минаха надясно. Дойде време и аз да застана пред съдята. А той ме изгледа, посочи ми
А ти до кога ще се съмняваш? А ти до кога ще се съмняваш? И аз стоя и не смея да мърдам. И сега, аз ще танцувам пред Бога. Ще танцуваш ли? Защото не си представяш кой е Бог. Заставаш там и трепереш. Минавай надясно. Отивам надясно и влизаме в някаква зала, стъклена зала. Вътре сме в залата, съдята идва и казва, тук е влезнал някой, който много добре знае, че не е за тука. И аз викам, леле, аз съм. Аз съм. И двама ангели идват право срещу мен. Викам, край, сега ще ми свърл. А виждам до мен един човек целият трепер, е така. Той дойде, той си ви до мен и каза, ти нали знаеш, че не си за тук? Как си влезе? Хванете го и ви свърлете го. Този човек казваше, че е вярващ. Но имаше една голяма слабост, за която сам си казваше, неговата слабост са жените. И беше прочил там, че ходи от къща на къща, при довици, при не знам какви, това му беше слабостта. Прелюбодействат. И си вярва. И сега има хора. Прелюбодействат и си вярват. Крадат и си вярват. Лъжат и си вярват. И си вярват. Ето. Сега, нали в началото, говорихме за това. Божия съд ще бъде безкомпромисен. А вън са! А вън са! Да чуеме! Аз съм много, че брат Количев ми каза, проповядвай 21 и 22 глава от Откровение. Последните стихове на 21. А там, в огненото езеро, ще бъдат крадци, убийци, магьосници, блудници, прелюбодейци. Там ще бъдат. Това е истината. Небето ще има ли такива? Ще има, ама бивши. Бивши крадци, бивши прелюбодейци, бивши магьосници, бивши. И те ще бъдат в огненото езеро и там казва, а това е втора смърт. Това е втората смърт. Ние си нямаме на представа какво значи втората смърт. Аз сънувах един сън за някакви покойници, че ме укоряват мен и казват, ти си писал там една книга, ако не беше писал тая книга, щеше да те издигнеш да станеш голем човек. А заради тая книга, вика, не можеш да се издигнеш. И аз ги питам, а в тая книга знаете ли какво пише? Пише за втората смърт. И знаете какво нам? Ааа, е така. Като чуха втората смърт. Я не имаме представа какво значи втората. Ние думи. Думи, втората смърт. Това е смъртта на душата. Вечния отговор. И си заслужава, и си заслужава да си останеме обидени, да си останеме ограбени, да си останеме оплюти. Но да влеземе в небесното царство. Не се защищавай, не се браните. Оставете се, оставете се, оставете се, Господ ще ви защити. Той е по-силен от тебе. Щом решиш да се защищаваш, казвам съм, той е много пример от Корана. Макар че ме обвиняват, няма да говориш такива примери. Но примерът е подходящ. Мохамед и Али пътуват по един път, Али е неговия тъст. И ги срещат го някакви хора и почват стъптаме. Ти бе, ти си лъжен пророк, ти си мошенник, ти си такъв, ти си инакъв. И той мълче. Говорят, говорят и таман. Таман спрели вече да говорят и той се... А вие ли ще ме обвинявате? Абе, а вие знаете ли па вие какви сте? И он е отново почвал. И той е Али си заминал. Такава е приказка. И Мохамед търчи след него и вика, бе, тъсте, какво става? Ти защо ме изоставя? Тие можеше да ме убият. Тие можеше да ме убият. Ти защо ме зарежда? Ами как да не те зарежа, вика, бе? Когато ние те нападаха, дойдоха 7 ангели.
И тия седем ангели запушват устата на враговете ти. Запушват им устата. И таман им запушиха устата и ти се обади. И ангелите те оставиха и си отидох. Еми, ангелите, като си отидаха, аз ще ти помогна. Когато има спор, единият трябва да си запуши устата. И спора се прекратява. Обаче защо не си запуши? Защото ние сме прави. Нашата правда. Коя е нашата правда? Дрипавата дреха с тая наша правда ще ни изфърлят от сватбата на царя. Затова нека да се смиряваме, а не да казваме аз съм смирен, аз съм се смирил. Да се смиряваме и да оставаме. Оставайте бе, опитайте да видите как се променят нещата, когато понесете нещо, което вие не сте виновни. Как Господ ще ви защити? Защо? Защото това е истината. Истината ще възтържествува. Тя ще възтържествува. Когато и ще да. Ама не, ние да се оправим сега, ние да докажем. А не дейте да доказвате. Не дейте, ще видите, че нещата се оправят. И така, така завърши сватбата. А той, който не беше с барска дреха, не казвам, че тия, които са блудници и прелюбени, ще бъдат изсвърлени. Ако не се покаят, ще бъдат си. Тие, които са кръци и разбойници, също ще бъдат изсвърлени. Те може да си мислят сега някои богаташи, ще дадем пари сега и построили сме един параклис, даже една църква са направили там, прави, не знам къде са направили, ама няма да ги ползват тия. Няма да ги ползват тия църкви. Те ще ги ползват, ако са работили честно, ако са работили справедливо, ако са работили и са се грижили за този народ. Така ще бъде и с управниците, които не пасат Божия народ. Те не се интересуват. И има, пророците говорят, какво ще им стане на тия пастири. Става въпрос за пастирите на църквите, но става и за пастирите на държавите. Те ще отговарят пред Бога. Угойте се, не се грижите за народа, не превързвате ранената, не търсите прокудената, загубената. Не се интересувате от овците ми. Не се интересувате. Затова аз ще бъда против вас и ще ви отвърля. И какво ще направи Господ? И ще паса своя народ. Кой е този народ, който е дошъл при него? И какво ще направи? Ще превържа ранената. Ще изцера болната. И как някой казва, ами то е, важно е и спасението, и царението не е важно. Не е важно и царението. И аз го чувам от хора тук да се коментират тия работи и мислите, че сте много големи герои, като казвате и царението не е важно. Важно е и царението. Ако не беше важно, миналия път ви казах, на 500 места, на 50 места в Новия Завет се говори за и царени хора. И нека да се казват всичките ги цели, всичките ги, 50 места, толкова са и в Стария Завет. Изцерени най-различни, да си спомним само изцерението на Нееман, изцерението на Езекия. Какво е това? Нали? Не е ли Божията воля да бъде? Еми, некои не получават изцерение. Защо не получават? Защото не искат да изпълнят Божията условия. Те искат да ги изцери Бог, както те казват. Те правят една схема, и тръгват по тази схема. Моя първа братовчетка, аз съм ви казал този слушник. Отивам да се моля, рак на бедрото имаше, буца, образование, сръсеки. Како? Господ казва, аз се моля за нея и ми се казва. Мъзето има портрети на Ленин, да ги изсвърли. Изсвърли ли ги ще и цара, не ги ли изсвърли, нема да и цара. Аз ти казвам, това са думи на Бога. Послушай ми, изсвърли портретът. Те са назетни, не мога да ги свърля. Ах, та нема, пешко, пешко ми викаше, пешко, та Бог с едни портрети ли ще занимава. Ето сега, ето схемата е направена, сега ходише в ново поколени. Сестрите, 7 сестри взимат верижен пост. Ще се молиме верижен пост, ще постиме и Бог ще ме изцери.
Како няма да ти се? Това е Бог. Каже ли една дума, той пази авторитета на думата. Той пази авторитета на думата. Ще ли е, че ще ми се? И сестра ми се върна. Анчето на Лейра Евдокия починал. От тези на погребение. И ви говориме, и сега ме боли за Васко. Ето, може би не знаете, Васко е починал, защото не искат да чуят. Не искат. Те имат свои схеми, свои планове и учат Бога как да стане. Това да стане, така да стане. Той брат Димитър събота говори. Не само, че учат Бога, ами му казват кога да стане и как да стане. Ами той е Бог бе хора. Ма той е Бог, той каза, смири се, извикай, извикай милост Господи и цари ме, върни ме от смъртта в живот. Това иска. Не да му обясняваш на Бога как да ви цари, какво да прави, как да бъде. И така, и какво става по-натам? Тогава фарисеите съветваха се как да го примчат, за да го в говорене, за да го обвинат. И изпрати напред него фарисейските ученици и иродиадите да кажат: Учителю, знаем, че си искрен, учиш в истина Божия път и не те е грижа от никого, защото не гледаш на лицето на човеци. Истина ли това, което говорят? Да, истина е. Ама как я говорят? За да му се подмажат. Защо го говорят? Кажи ни проче, ти как мислиш? Право ли е да даваме данък на кесар? Право ли или не е право? Каква е задачата? Ако каже право е, те ще го говорят и ще кажат. Ето, той е с римляните, той е с враговете на Израел. Ако каже не е право, тогава ще го обвинят, ще го злепоставят пред римляните. Че той учи да не се дава данък на кест на римляните. Да не се дава. Търсят повод да го примчат. Отдайте Божието Богу и кесаровото кесаро. Това е. Това е истината. Това е и за нас се отнася. Ама ние нема да платим. Ако искате, плащайте, обаче тук нарушавате Божия закон. Нарушавате Божия закон. Плащайте си, за да ви е мирна глава. Покажете ми данъчната монета. Донесаха му един пеняц. Чие той образ и надпис на кесар. Е, тогава казва, като е тъй, отдавайте кесаровото на кесара, а Божието на Бога. С тия думи, много атеисти се подиграват с тия думи. Аз съм слушал много атеисти. Кесаровото, кесаровото Божие, нема на Бога нищо да му дадем. А какво ще бъдеш на Бога, бе? Вселената е Негова, бе. Какво ще му дадеш, бе, човече, бе? Вселената е Негова, ти ще му дадеш на Бога. Какво ще му дадеш? Какво ще му дадеш, какво може да му дадеш? Грехове. Може да му дадеш само греховете си. И той ги иска, дай ги. Дай си греховете тука. Дай ги да ти проста греховете и да имаш вечен живот. Учудиха се и го оставиха. Нема, търсят как да го фанат. Същия ден дойдоха при него Садокеи. Дали знаете, това е една секта, която не вярва във Възкресението, но вярва, че има Бог. Аз съм казвал, за уния, които не са чули или не са били тука, отидах с Христо Власев в синагогата. Влезнахме там, те така седат както ние, имат си песнарки, имат си такива техни цитати от Библията. На едната страница е на еврейски, на другата е на български. И който не знае еврейски, чете на български или пък си пее на български. И пеят песни като нас. Е така, пеят песни. И след това двама проповедници имаше, които и двамата проповедваха в Завета, закона там.
И когато свърши молитвата, свърши службата, ние застанахме там в центъра и те дойдоха при нас и ни питат, вие от семинарията ли сте, богослови ли сте, какви сте, викам, ние сме християни и четем Библията за някаква синагога, която Исус е проповядвал. Дойдохме да видим кой е това синагога. И ми да, щом, какво ви интересува? Ами викам, аз искам да ви попитам, вие вярвате ли във възкресението на мъртвите? Синагогата се раздели на две. Веднага, едните викаме, вярваме ли, какво възкресение, бе? Нема възкресение. Веднага се разделиха на две, само от един въпрос. Вярвате ли възкресение на мъртвите? И двамата пастири, един казва, че вярва, други казва, че не вярва. Един казва, че не вярва. Значи един е бил садукей, а друг един фарисей. И питам, той е висок, един висок мъж, хубав, и казвам, вие вярвате в възкресението на мъртвите? Да. А вярвате ли, че Исус е възкръснал? О, когато вика войниците спели, учениците дошли и го отнесли и познали тая мълва, че Исус е възкръснал. И още тая мълва се носи между християните. И още тая мълва, че учениците са го откраднали, па се носи между евреите. Още се носи, че са го откраднали. И се обръщам към другия. Вие не вярвате от да. И молите ли се на Бог? Па моли ми се, разбира. И за какво се молим? И да ми даде здраве, да ми даде пари, да ми даде хубава жена, да ми даде хубави деца и добри деца. За какво се молите? За земята. Молят се за това, което е за земята. И сега, какво става в България? Кой управляваше преди промените? Садукеите, които не вярват в никого възкресение. Те не вярват в нас. Кой управлява сега? Ми фарисеите, които вярват, че ще има нещо, нещо има някаква сила, има нещо, ама самите те не вярват, че ще възкръсне. Е, възможно е, Бойко Борисов се кръсти, нали, може да вярват, че ще възкръсне. И други, но голема част от управниците не вярват, че ще възкръснат. Иначе, както казва брат Христо, няма да има толкова кражби. Няма и да има такова чудо. Вие виждате всеки ден съобщават телевизията, арестуват полицаи. Полицаи! Грабители! Защо? Защото нямат страх от Бога. И какво да правим сега? Ще възпитаваме децата, нови методи на възпитание. Нищо няма да направи. Децата, като не имат страх от Бога, те не ги интересува нищо. Нищо няма да стане. Въведете вероучение. Ама и по-рано имало вероучение и хората пак не са вярвали. Аз знам, когато бех дете, хората имат страх от Бога. Имаха си доверие един на друг. Имаха доверие, като каже човек една дума, думата му е закон, защото имаха страх от Бога. Дедо ми кара бивалите и среща некои човек, го среща и вика, дедо стане, помага Бог, дава ти Бог добро. Добра среща, дава ти Бог добро. Благославяха се, не се кълнеха, благославяха се, имаха страх от Бога. И беше изобилие. Това, което ви пишат и говорят, че е било страшен глад на времето, това е пълна лъжа и измислица. Аз съм свидетел, аз ви казах, тук не знам дали ви казах, една нощ не можах да спа и започнах да си мисля за децата от нашата улица. От децата от нашата улица, само от нашата улица, беха 60 деца, 60. Сега цялото село има 10 деца, а тогава само на една улица имаше 60 деца. И кипеше от живот. Кипеше от живот. Сега отивам там и питам комшията. Димитре, колко деца има долу Камарци? 10. Цялото село 10. Няма живот. Загиват село. Това искат. Защо? Защото не искат да вярват. Ние ще направим рай на земята. Е, не може да го направите рай на земята. Защо? Разбойници и кръци не могат да правят рай. Рай може да прави само
Бог, справедливия Бог. И така, садукаите не вярват. Има седем братя, един и се жени за едната, за една жена, но не въздигна. Наследство вземая втория брат, третия до седмия и тя не роди. И във възкресението на мъртвите, подиграват се, нали, тя на кого ще бъде жена. И сега ще го хванат и той я покаже на първия, чека другите и да го обвиняват. И той какво му отговори? Не знаете писанията. А те мислеха, че много ги знаят. Не знаете писанията. И ние някой път не знаем писанията. Ние ги четеме така и те минават по край ушите ни, обаче много неща от писанията ги забравяме и когато му дойде времето в определен момент да ни каже, Боже, ако Бог не ни каже, не ни подсети, ние не знаем писанията. Защо не ги? Защото не ги четем. Защото има заповед към Исус Ниво, Давид. Тая книга на завета да не се отделя и от синовете ти, и от внуците ти, ден и нощем се учи в нея. Чуваш ли, Панчо, чувате ли, майки, бащи, учете децата си. Тая книга я четете, бе. Другите книги нищо не струва. Другите книги може да има някаква мъдрост, някаква, но не може с тия думи да се сравнят, защото думите, които ви говоря, са дух и живот. Тия думи имат дух и живот. И ако тия думи са вътре в нас, живота е в нас. Живота е вътре в нас. Защото във възкресението на, при възкресението нито се женят, нито омъжат, а са като Божи ангели на небесата. И тук искам да ви кажа, жени, гледайте на мъжете като на бъдещи ангели. Мъже, гледайте на жените като на бъдещи ангели. И няма да имате проблем. Няма да имате проблем. Обаче, ние не гледаме като на бъдещи ангели, а гледаме като на бъдещи дяволи. Нали? И се стараваме да им докажем, че ние сме по-прави, и по домовете е огън и плавник. Не тя е права, не той е прав и война. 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 А вие сте бъдещи ангели. Какво правят ангелите? Покоряват се на всичко. На всичко, което Бог е казал и ще каже. И ще каже. И така, за възкресението на мъртвите не сте ли чели, че Бог е Бог на живи, а не на мъртви. Аз съм Бог Авраамов, Бог Исаков, Бог Яков. Той не е Бог на мъртви, а на живи. И когато ние говорим и за тия свети, те не са мъртви, те са при Бога. Те са живи. Те са живи. Мъртви са ония, които са били атеисти. Искам да ви кажа, че сега, когато съм, имам направил съм един списък от 150 души, даже не са 150, те са много повече, защото в една точка има по 5 души. Примерно 5 души или 6 души, цялото семейство. И се моля за тия хора. И стигам до некой, който много добре знам името му и знам кой е и какъв е и не мога да му кажа името. Знаете ли, защо не може да му кажа името? Защо той е мъртъв. Пред Бога той е мъртъв. Аз съм ви казал тук един пример. Един ден се моля за Евгений и Димчо. Моля се, но обет ли беше, благослови Евгений да се ожени, благослови Димчо да бъде жив и здрав, обаче изведнъж не знам ли аз името на Евгений, не знам ли името на Димчо. Искам да кажа имената ми, не мога. Искам да кажа и не мога. Не мога, върза ми си език. Върта по телефона. Ей, какво правите вие там? Защо? Защото моля си за вас и не мога да ви кажа имената. Вие сте мъртви в момента. Какво правите? Ами вярно е, вика. Ние се скарахме тук с колегите и сме готови да ги изтрепеме и ги псуваме и това е положението. Когато седите в грях и се карате, вие сте умрели. Вие сте мъртви.
И благодаря на Бога, в тия хора много срещу, често ми се случва, не мога да кажа некое име. Значи тя е в грех или той е в греха и е мъртъв. В момента е мъртъв. Ако не се покая, заминава зала. Ако не се покая за това, аз знам, че сега той ги излъгал там близнаците, Стефан от Канада, ще ти платиме дневни, квартирни, пътни. Отиваш, обикаваш цяла Канада, от църква на църква, ние ще те караме, ще водиме да говориш и да проповядваш. Но имаме едно условие. Кажи условие. Да проповядваш против католиците. Е, викам, не мога да пропадам против. Защо? Ами защото аз не им знам нито живота на католиците, нито как ще пропадам против католиците. 1 милиард и 200 милиона католици има по света. И аз да осъдна тия 200, 1 милиард католици. Не мога да проповядвам. Не мога да проповядвам. Как да проповядвам? И стана така, че ми дойдоха квартиранти католици. Андрес и Мириам. И вечерно време ние сме заедно и те застанат един срещу друг и първо Мириам каза: Андресово, моля ти се всичко да ми простиш каквото съгреших пред небето, пред Бога и пред теб. Моля те да ми простиш. И той вика: Мириам, прощавам ти и Господ да ти прости. След това той каза: Мириам, моля те да ми простиш каквото съм ти оскърбил, наранил, укорил през днешния ден. Моля те да ми простиш и Господ да ми прости. Прощавам ти, Андресово, и Господ да ти прости. Сядат и четат една глава от Библията. И след това ви ги пита: лека нощ, отиваме да спим. Кой от вас го прави? Кой го прави всека вечер? Е, вие католиците. Ето тия католици ми ги прати Господ, за да ги видя какво представлява. Пълно било в ада с католици. Нали? Пълно. Аз съм сигурен, че тия двамата, ако опазват вярата си до край, нали? Няма да отидат в ада. Кой го прави? А защо? Защото от деца са ги възпитани и са, имат този навик. Имат вече навика да си искат прошка, да всека вечер да четат от Словото, да се молят всека вечер и са придобили този навик. А знаете ли къде са го научили? В Мексико, в Латинска Америка, учителките в детските градини са монахини. Учителките в детските градини са монахини. Нали, аз съм го видял, това е в Чили. Там и викат такива пингвини. Пингвините, защото те са с едни бели такива или черни. На метала, но тук са бели, като пингвини. Едно дете от тук, едно от тук и цяла редица деца. И тя ги води през града, занимава се, им говори да се молят, да придобият навика да се молят. А вие, майки и баби, защо не го правите? А когато стигнат синовете и дъщерите на 20 години, ми пишат тук бележки: моля ти се, моли се за сина ми, защото отидеш в света. Моли се, защо отиде в света? Защо не го правите? Немахме време. Немахме време. На работа търчиме, в магазините купуваме, готвиме и нямаме време за децата. А кое е по-важно? Готвенето, магазините. Ето, отиваме там този ден. Много хора казват: какво се фанал с този Димчо? Димчо е един такъв, само се заяжда с хората. Димчо е точно такъв, какъвто трябва да бъде. Отиваме при едни момичета, болни са от шизофрения, и им казваме: абе, идвайте на църква. Идвайте на църква. Нещата се променят. Идвайте на църква. Нямаме време. Викам: днес къде бехте? Абе, ходихме по магазините 3 часа. 3 часа от това ги фолиал да гледаме, да купуваме. И Димчо им казва: значи 3 часа имате за магазини, а 1 час или 2 часа нямате за църква. Ама не чекай, брат Димчо, ама какво да ви чакам, бе? Какво да ви чакам? Имате време по 5 часа в магазините и в моловете да обикарате, за църквата нямате време.
Други стоят 5 часа за телевизор. И какво ще научите там? Какво ще научите за този телевизор? Думата нямаме време, с тази дума ще бъдем осъдени. Имаме време. Господ ни е дал 24 часа в денонощието. От тия 24 часа може да отделим 1, 2, 3 часа за Бог. Можеме да отделим. И когато го отделим, Словото Божие вече е в нас и ние живеем това Слово. И нищо не ни плаши. И гърмотевици, и приказки, и обвинения, и плювания против нас. Защото Словото е в нас и Той ни утешава, и Той ни ръководи, и Той ни пази. И така, Бог е Бог на живи. И така, фарисеите мъкнаха. И продължиха, коя е най-голямата заповед? И ето ги, обаче тая заповед обединява другите заповеди. И има такива учители, които казват, еми ето, има две заповеди. Да обичаш, да възлюбиш Господа твоя Бог със цялото сърце, със цялата си душа и със всичкия си ум. А на друго место е разум. Така, а какво значи това? Ами да изпълняваш Божия закон. Какво значи да възлюбиш Господа твоя Бог? Обичаш ли Бога, ако ходиш при други богове? И му издевяваш на Бога и се кланяш на другите. Обичаш ли, ако напразно произнасяш Божието име? Обичаш ли Бога, ако нарушаваш заповед? Обичаш ли Бога, той казва не кради, ти крадеш. Той казва не убивай, ти убиваш. Той казва не прелюбодействай, ти прелюбодействай. Обичаш ли? Ами не го обичаш. Ти може, Господи, аз много те обичам. От това нема стойно. Миличък, Исусе, аз много те обичам. Аз много те обичам. А защо ме зовете Господи, Господи, не вършите това, което казвам? Това, което казвам. И ближния като себе си. Ако крадеш от комшията, обичаш ли комшията? Ме не го обичаш. Ако изневеряваш на жена си, обичаш ли? Ме не я обичаш. Ме не я обичаш. Еми, какво правят тия две заповеди? Еми, изпълняват Божиите заповеди, изпълняват Божия закон. Изпълняват Божия закон. Ама аз много обичам ближния си, ама он е от другата страна, не мога да го търпа. Еми, ще трябва да го търпиш. Така казва Писанието. Не само добрите, а и опърничавите трябва да им се покорява. Лесно е да обичаме добрите. Добрите всички ги обичат. Ама въпросът е лошите да обичаш. Лошият човек да го обичаш. И фарисеите, знаете какво казаха? Кой е нашия ближен? Тук го нема в Матея. И той им каза кой е вашия ближен. Един човек възлезе към Ерихон и налетя на разбойници. Ограбиха го, прибиха го, съблекоха го, потрепан и лежеше на пътя. И минава един свещеник. Минава покрай него. Гледа го, какви лоши хора има, как са го набили този човек, па са го ограбили. Абе, много лоши хора има. Абе, кръци разбойници са навъдени в Израел. Абе, кръци разбойници в Израел. Обаче си заминава също. И нас след него левитин. Гледа го, сигурно изневерил на жена си и го оня, мъже и го е наредил хубавото. И си заминава. И той си заминава. Ели е откраднал, ели нещо е направил. И затова са го набили. То не е така без причина. Идва самарянина, отива, превързва му ръцете, това раните, качва го на добичето, закарва го в гостилницата и казва на гостилничара, каквото похарчи и допълнително, като се върна, ще ти заплата. И дава там някаква сума да се помогне на тоя. Не го пита какъв е. Не го пита. И какво ще направи? Брате, ти от кои си? И аз съм православен. А, щом си православен? Ай, чао.
А, аз съм баптист. А, щом си баптист, ти заслужаваш. Нали, ще си и заминем. Нема нужда да го питаш. Човека е в нужда, има проблем. Аз ще да ви донеса. Има един брат, Тодор. Може да го знаете от Герман. Закъсал е човека, болен е, диабет и други болести. С една пенсия не му стигат, но е написал и направил една брошурка, една малка брошурка. Тая малка брошурка я редактира Норчето и тя е прибавила някакви неща там и я напечатах. Забравиха. Напечатах вместо ти на 200 броя. Сега, не събираме пари така заради тая брошурка. Аз не съм я донел, но другия път се надявам да я. Или понеделник там ще занеса. Написала нещо, извадила от Словото Божие и тая брошурка я раздава там и селото на селите. Те му се присмиват, кулят го, но този човек, нали, закъсал е човека, кой колкото иска, нали, нема сега да събираме пари. По една брошурка, един лев или 50 стотинки, или два, който на кол сърцето му дава, но той го прави, направил е нещо и потрудил се. Не е мързелик, не е лентяй, потрудил се е за Бога и иска да му помогнем. И ще му помогнем, разбира се, на такъв човек ще му помогнем. И на такива хора трябва да помагаме, защото са наранени, болени, казва, не ми стигат парите за лекарства. Само за лекарства, ядене и лекарства. И на такъв човек да помогнеш, на кого помагаш? На Господ помагаш. На Господ помагаш. И накрая Исус ги попита, чий син е Христос? Казват Давид. Казва им тогава, как Давид чрез Духа го нарича Господ? Думайки, рече Господ на моя Господ. Седи отдясно ми, докле положа враговете ти под нозете ти. Той е превел по ножа и на нозете. Ако прочие Давид го нарича Господ, как е него син? И те млъкнаха и повече не го и се занимаваха с него. И той продължи след това да наставлява народа. На Моисеевето седалище седнаха книжници и фарисеи. Всичко, що ви говорят, изпълнявайте, но по делата и не постъпайте. И това, така, това е Матея 22 глава. Сега, ако имате въпроси, може да ги зададете по прочетенето. Не дайте задава въпроси някъде от Новия Завет, или пък трябва ли да пазим събота, или трябва да ходим на гробища, или трябва ли... Понеже брат Христо ми пратил там Свети Григорий Велики нещо, аз не вярвам, че това го е казал Свети Григорий Велики. Това не е Свети Григорий. Не може Свети Григорий Велики да каже, че жената, когато е неразположена, може да участва и да взема Господна трапеза. Това не може да го каже. Това го казва или масони, или комунисти. Ама идва от Атон. Ама нищо, че идва от Атон. Аз за това ви казвам, внимавайте, какво четете. И Господ ще каже едно, той ще каже друго. Не може да каже друго. И заключение. Защото за чистия всичко е чисто. Така ли? Кажете ми, за чистия всичко ли е чисто? Всичко ли е чисто, брат ми? Поне си ми го пратил. Може ли едно изпражнение от едно куче да си му стоиш на маса? За чисто ли? Всичко. Всичко за храната, която говори апостол Павел. Всичко за идоложертвеното. Той говори за това ядене. А не значи, че тая дума я взимате всичко,
и я плащате за всички мъртвотии, че те са чисти. Ама не са чисти, мъртвотията си е мъртвотия. Това не може да го каже свети Григорий. Жените, когато са неположени, може да участва Господ на трапеза, може да прави какво си искат. Може, не може. Не може. Аз ще ви кажа, една сестра ми казва, която е била неразположена, качва се в рейса, всички хора са се наредили в рейса и са си служили до себе си багаж. И за нея няма место. И тя не е удобно да каже и ме пита, ето, защо Бог го допусна да стоя право? Била си, викам, неразположена. Верно е. Верно е. Когато седнеш на седалката, ти оскверняваш седалката. Така го пише Библията. Аз не съм писал тая Библия. Господ иска да ви научи. Да се научи. Аз знам от моите баби, на времето съм чувал, нашите баби не смеят да се качат на снопите отгоре, когато не са разположени. Защото снопите ще бъдат осквернени и овците, и биволите, и кравите ще ги нападнат нечисти сили и нечисти духове. Така са вярвали, с такъв страх. С такъв страх се се пази. А сега всичко е чисто. Но не може всичко да е чисто. Апостол Павел говори за храната, говори за идолите. Идола е нищо. Нема идол. Храната е нищо. Не изпитвайте. Когато ви сложат на трапезата, яжте без да изпитвате заради съвестта. Но ако онзи ви каже, това е принесено на идол, заради него да не се оскверни неговата съвест и той да почне да се бори, защо го ядох, тогава не яжте. Защо? Защото зад идолите какво има? Бесове. Зад идолите стоят бесове. И тогава се оскверняват. И тогава това е нечисто. Ние не ядеме за на погребение или какво беше там, защото това е нечисто. Аз обаче ям. И знам, че брат Димитър яде. Ние ходихме с него на погребение и аз го питам. Те служили трапезата след погребение. Ядеш ли? Ям. И аз ям. Господи, благослови, освети тая храна. Осветена ли е храна? Освети тая храна. Освети ли е Господ? Освети, ето, него. Умрехме ли че яда? Ау, ау! На Панчо майка му почина, Петю, Петю, надето на Виктор Вирчев беше на погребението и Петю Петър Христов. След погребението, нали, се отида там в една стайчка да се погребят хората и хората ме питат. Па, Петър, ти ще ядеш ли сега от това там? И ще ям и колко? А, Петър Христов духна и избега, няма да ям. На Виктор Вирчев жена му даде с мен и другите. Защо, брат Петър, кой е това? Но това е да се подкрепиме, бе. Хората са дошли от провинцията. Хората са дошли и това се дава не за да яде покойника. И трябва да се каже на хората. Покойника не може да яде. Той вече нема зъби, нема стомах. Той не яде. Това е за вас. Това е за вас. Да. И какво стана като ядаха? Петър духна и избега да не се оскверни. И какво се оказа после? Че Петър Христов си слага под масата едно послушвателно устройство и ме кани от тех на гости и ме е записал и го е дал държавна сигурност. А не яде за умрел. Той не яде за умрел. Обаче е лепнал отдолу устройството и дава записите там държавна сигурност. Затова от тия неща се пазим. И всичко е чисто за духовните. Чисто е храната. Ама има нечисти неща. Има нечисти. Тук, когато беше Петър се разболя и други сестри се разболяха и те и чете. И аз чух глас. Пристъпват към Господната трапеза нечисти. Поне да биха беха измили телата си с чиста вода.
И аз го казах тук от Амон и те скочиха от там някои си три. Е, как ще се миеме, как да ние идваме от работа? Абе, вие Бог за какъв го сметате? За какъв го сметате Господ? Че ще застанете в съдния ден и ще кажа, Бог, аз бях Господи на работа и затова бях мръсна нечиста и затова. И той ще кажа, добре, що си била на работа, няма проблем. Ще идаш ти при президента така, изцапана, мръсна, разкъсана и ще идеш пред президента, нали? Там ще се докараш, па може да се начервиш и да се гласиш малко. А, нали? А пред Исус ще дойдеш така в калта. И така, брат Христо, аз казвам за това нещо, че не го признавам, че го е казал Свети Григорий. Горе ли беше ли? Не може той да каже, Новия Завет няма проблеми, няма нечисто, няма. И има. Има. А той не може да цитира това, което апостол говори за чистия, всичко е чисто. Защо той говори за храната? Той говори директно за храната. Един вярва, че може да яде само зеленчук, а другия вярва, че може да яде всичко. И Бог приема единия и приема и другия. За храната говори. Не говори за всичките мръсоти. И това е една лъжа. Проповядва се по евангелските църкви, че вече в Новия Завет няма нищо нечисто и ние може да се търкаляме в мръсоти и няма проблем. И няма проблем. И в тия мръсоти, да не говоря за тия мръсоти, които са модерни сега, гей паради и не знам, всичко това е гнусота и мръсотия пред Бога. Гнусно пред Бога. И ние ще кажем, ама не, в Новия Завет то няма проблем, нали, всичко е чисто. Мъже, жени, няма проблем. Гнусоти са, мръсоти, нечисто. Добре, има ли въпроси? Брат Христо казва. Чакам некои други, защото все аз се Да, по някой по... Да не прегледа някой. Брат Петре, първо да ми простиш, аз съм за това миналото година съм го претил, именно във връзка с, че имах съмнение, защото имах откровение, че дяволът влезе в атом. Викам, ще го пратя, ама това е миналото година, забрал съм даже това нещо. Прощавай, ако нещо... Ами аз от атом чета някои книги и виждам, че това не е верно. Това не е. Писани от... И сега понеже някои монаси там са умряли от рак и Бог не ги е изцелил, монаси в Атон, и сега развиват едно учение, че изцелението изобщо не е важно. И това вие приемате ли? Не, не, не. А как да не е важно? Ама Господ защо възкреси дъщерята на Ир? Защо изцели тоя от 38 години? Трябваше да отиде при витезец. Важно е да спаси душата, няма проблем. Лежи тук и чакай ангела да дойде. Земи, постелете се и дива дома си. Отснаха го оня през покрива. Прощават ти се греховете. Това па кой е да прощава греховете? Но за да знаете, че има Син Человечески власт да прощава греховете, земи постелката си и дива дома си. Дали... Те са 50 случаи в Новия Завет. Едно след друго. Еми, немаше да станат, немаше Господ да ги даде, ако това е така. И сега проповядват, не е важно и царението. Не е важно и сестра Ване, тук ще ви каже на събора в Петрополе, стана там един, не знам откъде беше един пастир, брат Петре, много си устарял, бе, ама много си побелял, бе. Е, изцелението не е важно, важно е спасение на душата. И ме канат аз да кажа. Дай Боже да стигнеш и ти до 82-83 години и да побелееш и да остареш. Ама ти до 82 ли си? И толкова съм. Обаче искам да те попитам, ако детето ти се разболее, ще бъде ли важно неговото изцеление? И тогава брат Павел, пастира на църквата Ветопол, Господи, моля ти се да не ми се разболее детето. Значи и той е бил на същото мнение. Съкън, ако неговото дете се разболе, важно е цел. Ако детето на комшията не е важно, тогава не е важно.
И затова ви казвам от Атон, внимавайте какво четете. Идват от Атон и сега това учение, че изцелението не е важно. Как не е важно? Като е важно. Като е важно, защото Господ иска. Дойдете при мене, всички отрудени и обременени, аз ще ви успокоя. Извикайте и ще ви изцеля от всичките си, всичките ви болести, от всичките ви недъзи. Колкото беше упорството си да се отдалечите от мене, одесеторете го да дойдете при мене и ще изцеля всичките ви болести и ще ви очиста от всичките ви недъзи. Одесеторете го и ще ви изцеля. Ама ако проповедват, че не е важно, нема да ви изцеля. Нема да ви изцеля, ако проповедват, че не е важно изцеление. Щом не е важно? Брат Зарев, нали, царство му небесно, проповедва една неделя и казва: брати и сестри, важно е да ни бъде спасена душите. Важно е да ни бъдат спасени душите. Изцелението не е толкова важно. Бог ни праща болести, за да ни усъвършенства. Бог ни праща болести, да ни усъвършенства. И следващата неделя се качва на Авон и казва: моля ми се, брати и сестри, молете се, сестра Сашка, жена му се казваше Сашка, сестра Сашка, от понеделник, като я е стегнал един стомах и я боли, страшна работа, мете се, боли, я ходиме от лекар на лекар, от професор на професор, снимки и цър, дали правиме там изследване, страхотна работа. Моля ви се, молете Господа и цели. И ние се молиме. Обаче имаш един брат, Георги Вълков, от Елена, може би го помниш, Георги Вълков. Той вика, станай вика, Назарев, ма ти миналата неделя каза, че Господ ти праща болести да ни усъвършенства. Е, чакай бе, къде си хукнал по професори, доктори, чакай, сестра Сашка, Господ да ни усъвършенства. Какво искаш да кажа? Еми, това ли ти искам да ти кажа? Защо го допусна Господ? За да разбере той, проповедника, когато е неговото, нали, най-мило, че е важно и цели. И че Господ не ни е пращал болести, не ни е пратил. Исус не е казал на тебе рак, на тебе диабет, на тебе Паркинсон, на тебе едик. Има ли такова нещо? Ма нема такова нещо. И колкото доведоха при него, всичките ги изцели. Амин. И колкото доведоха при него, от тая околност, от она, всичките ги изцели. Амин. Осма глава от Матея. Едно изцеление, второ изцеление, тъщата на апостол Петър. Четири изцеления, мисля, че има в осма глава от Матея. Е, нали не е важно? Как не е важно? Важно е изцеление. Важно е. Това изцеление ние трябва да си искаме изцеление и да не вярваме, защото ако вярваме на тия учители, няма да стане. Ако и вярваме. Но ако вярваме на Бога, ще стане. Нали за това искам, доме Израили, аз не искам смъртта на грешника, но да се върне от лошите си пътища и да бъде жив. Това искам, да бъде жив. Това иска Бог. Та от мене ли нема да ме изслуша? Та вас ли нема да ме изслуша? Какво се вижте? Дявол, аз седи там некъде, в ада и оттам командва. Но той обикаля, той е при един ден, брат Петър, един на Митко Тотото баща му. Един пастер му казал, били на Света Неделя, брат Петре, там горе на камбанарията има 20 дяволи. А той казал, брат ми, дяволите не са на камбанарията. А къде са? Ето към главите ни, твоите и моите глава. В мислите ни. Тука. Той ни изкушава в мислите. Мен ми изкушава. Почва да се моля и иска да ме разсея, да ми разсипе молитва. В името на Исус махи се да. Ще повторя 10 пъти Отче наш и ще кажа както трябва. Да мине през сърцето. Не само устата да го. Ако сърцето е далече,
чети, че не си се помоли. Не си се помоли. Казвай, брат. Брат Петре, 14 стих. Защото мнозина са призвани, а малцина избрани. Във връзка с това, който достои до край. Дали влизат двата стиха едновременно, така съвместими ли са? Еми, вися, тук се говори за призваните. Ние всички сме призвани. Но, ако не искаме да слушаме Словото Божие, ако изопачаваме писанията, ако не искаме да се молим, ако не приемаме цялото това Слово, а само половинки, това не ми харесва, това не му харесва, тогава сме само призвани. Ако изпълняваме Словото Му, тогава ще бъдем от избраните. Защото има хора, такива как се казва, които нали, имаха там, че Бог се е избрал едно число калвинисти или кои бяха, говореха, че Бог си има едно число човече избрал и той си ги знае кои са и другите и да се напълват колкото искат, няма да може да влезе в небесно цар, защото не са от избраните. Ама това е лъжливо учение. Това не е верно. Това не е верно. Бог знае кой, ама Бог знае кой ще повярва. Той знае. Но той иска. Това са думи на Исус. Вашия небесен Отец не иска да погине нито една душа. Това е волята на Бога. А не е волята на Бога да се избере едно малко число, а другите да ги изгори в пъкъл. Това е лъжливо учение. Казвай, брат. Брат Петре, това е последните стихове, 43, каза им тогава как Давид чрез духа го нарича Господ и така надолу. Да. Просто не можах да го разбера, ако имаш време да ги прочета. Еми, защото Исус е син по плът на Давид. И той ми задава този въпрос. Той е Господ. Той е син на Бога, но по плът не син на Давид. Той е потомък от Давид. И това пророчество на цар Давид се изпълва в Исус. Това пророчество, рече Господ на моя Господ, се изпълва в живота на Господ Исус Христос. Това означава, нали, по дух е син Божий, по плът е син на Давид. Потомък на Давид, защото и майка му, и баба му, и дядо му са от Давидовото коляно. От Давидовото коляно. По плът. Това означава. Друго, има ли нещо друго? Въпроси? Так, кажи, брат. Брат Петре, какво са си мислили, че не са го разбирали това? Кое? Това, което току-що обясни, че Исус е потомък на Давид. Юдеите, какво са си мислили, че не са го разбирали и не са могли да отговорят? Те го знаят, но не го повярват, че е той. Нали? Те още знаят това, че е така и го чакат. Е там, тия дето са ходили в Израел, на тех не знам, но на нашата ескозаводка каза, че те чакат Месията. Вие си вярвате, че Месията е Исус. Обаче вие и християните вика се заблуждават. А тя знае Евангелието. Тя знае къде е минал Исус, къде е бил, какво е бил там. Нали, в дома на Симона Киренейца. Тук еди кой се, еди косик. Тук се е родил, там е бил, там е разпънат, там е възкръснал. Обаче вика, това не е нашия Исус, това е вашия Исус. А ние сега го чакаме и той ще дойде и ще слезе тук на хълма Сион, на изток, ще влезе през източната порта и тая порта е зазидана и краля на Йордания казал, Месията ще, ще влезна през тая порта. И тръгнал да влиза през тая порта, отишна там войска да му помага Йорданска и краля загина. И не може да влезне през източната порта. И сега той там, при източната порта, са гробищата на Израел. Не знам колко хиляди или милиони струва един квадратен метър на това място. Евреи от Америка, от целия свят, милионери,
Там искат да ги погребат при източната порта, та като дойде да възкръснат първи и те да го срещнат първи. Ама нема да ги ползват, нали брат? Нема да ги ползват тия гробища. Нема да стане така. Те още си вярват. А некои, чувал съм за некои евреи, че казват, ти ли беше Исус или друг да чакаме? Еми, ти ли беше? Еми беше, той беше. Аз съм абсолютно сигурен, не само вярвам, аз знам, че беше той. Че той е, който възкръсна. Че той е, който възкръсна. Добре? Други въпрос. Защо евреите не го приеха? Ми защото закоравиха сърцата си. Те не видяха ли възкресението на Лазар? Те не видяха ли възкресение дъщерята на Иир? Не видяха ли изцелението на толкова много народ? Огромни тълпи, всичките ги изцели, и който се докосваше до него, оздравяваше и каквато и да е Бог. Те нали го виждаха това? Нали го виждаха? Защо не го приеха? Защото считаха, нали, че той трябва да дойде от тях. Той трябва да дойде от царски род. А той дойде там от кошарата и от обора. И те не можеха това да го приемат правомерно. Той трябваше да бъде цар. Но той си е цар. Той е цар. И затова не можаха да го повярват. И доколкото знам, Хитлер се е правил на християни, но когато са го питали за Хитлер, а какво ще кажеш за чудесата, които Исус Христос е правил, той отговарял, това са сирийски магии, вика. Исус Христос се е ходил в Сирия и там се е научил да прави магии. И тук пак между нас атеистите разпространяват, че от 12 години до 30 години Исус бил в Индия и там се е научил на фокусите на индианците и да прави магии. И това се проповядва и се говори на ученици и на децата. И това е гнусна лъжа. И тия, които го говорят, ще си отговарят един. Там ли се е научил? В Индия. Ами това е. Други има ли? Други въпроси. Защо не го приеха? Исаия казва защо. Защото закоравиха сърцата си, защото ослепиха очите си, защото оглушиха ушите си. За да не виждат с очи, да не чуят с уши и да не разберат сърца със сърца. Да не би, да не би да повярват и да ги изцеля. Е, волята му ли е да ни изцели? Е, волята не, ама ако не гледаме и не чуваме и закоравим сърцата си, не става. Елате при него и му кажете, Господи, ти си живота, искам да живея. Искам да живея. Добре. Трябва да питаш въпроси. Да, добре. Малко не сте. Има още малко. Касае се двете заповеди, за които ние християни трябва да изпълняваме. Да възлюбим Господа и ближния както себе си. И отдолу Господ говори. На тия две заповеди, тук в тази пише, се крепят, а при тебе ме и мисля, че висят закона и пророците. Закона и пророците висят на тия две заповеди. Еми без тия две заповеди ние не можем, ако не изпълняваме тия две заповеди, не можем да изпълняме нито закона, нито... И затова, ония, които казват, сега, не ги обвинявам миличките, казва един епископ. Отидах при адвентистите, когато беше полен там, как се казваше това на журналиста, дето почина. Викал, има откровени. Драмчев. Драмчев, Соня. Не, не, не. От Конгрешанска църква. Димитър Мишев. Димитър Мишев. Полен от рак. Молихме се. И се каза в едно откровение. Ако се намерят християни от всички деноминации в България, да се помолят за Димитър Мишев, той ще бъде изцелен. И ние тръгнем от деноминация на деноминация. Баптисти, ще се молим, конгрешани, ще се молим, тия се молим, всички се молят, православни, ще се молим. Отивам при адвентистите,
Такова и такова откровение имаме. Един човек е болен от рак. Ако и вие се помолите за него, този човек ще бъде изцелен. Не може да се молим. Ама защо бе, братя? Исус казва, че може да се молим и за враговете си. Ви сега, ние тук в нашата църква имаме устав. И този устав ние не можем да се молим за католици. Не можем да се молим за другите евангелски църкви. Защо? Защото католическата църква вика Изавел, а останалите евангелски църкви са чадата на Изавел. Какъв Изавел бе? Какво бъркате? Тия хора са християни. Този човек е християнин. Не, не може да се моли. Но викам, Исус казва, молете се за враговете си, за да бъдете синове на вашия небесен отец. И той е един от пастирите, така е един висок хубав мъж, вика, това, което казваш и което го казва Исус е много благородно. Това е, вика, много благородно. Но ние си имаме уста. Те си имат хората уста. Да ми прощава патриарха Леопит, но го питат журналистите. Ще се помолите ли болен е Йоан Павел II? Не мога да се помоля. Защо? Защото си имаме канони. Ама Исус казва да се молим за враговете си. Ако Йоан Павел II ви е враг, вие може да се помолите. Ама чакай ви, разберете ли, ние си имаме канони, не може да се молим за католици. Вие може ли да се молите за католици? Аз се моля за католици и за мюсюлмани се моля. И за комунисти се моля, когато иска човека да се покая. Ми ще се молим за тия хора. Ние, аз съм свидетел. Ето. Кром, ето късена. Комунист. Имаше две партийни книжки. Едната на БКП, едната на БСП. Значи и в двете партии имаш тук някакъв от Перник, беше секретар на БКП. И го питам, може да се откажеш от партията? Мога. Можеш, той ми казва. Можеш ли да станеш летен по това време, без си член на партията? Еми не можеш. Е, аз затова съм станал член на партията. Не че одобрявам тази идея. Еми, дай тук билетите да ги видим. Не знам къде са. Дъщеряма ги донесе и с една новица. Праз. Аз ги отворих 20 лева, плаща и едните на други. Всеки месец. Праз. Той така каза, я ги събра и ги пари в колкото за буклот. Татко, искаш ли да оздравееш? Искам. Отказвай се от тази. Отказвам се. Помолихме се и след няколко години ето късели. Целият се милееш, е така, Паркинсон. Седи тук и си каза ръцете, ей, абе виж ли бе, абе здрав съм бе, абе Бог ме цели, бе кроме ти ли си, аз съм. Аз съм. Отиваме на Димчо при баба от Блага, умира, рак на стомаха, свила се на кълбо, кожа и кости. Майка му му е казала, Димчо иди да видиш Лелят и Блага. Те викаха Лелят, защото дядо му се оженил втори път, нали? Тя не им е кръвна баба, но и пак им е баба. Какво ще се изтъркува да ги къде? Ела, идеме да я видим. Отиваме ние да я видим. И аз се питам. Какво си работил? Началник на горски стопанства. Завършила е. Член си на партията? Да. Можеш да откажеш от тази партия? О, как да не мога? Само да се махна тия адски болки. Тия адски болки да се махнат от мен. Искаш ли да сключиш мир с Бога, да направи едно отричане? Искам. Повтарай след мен. Повтара до средата стига. И по едно време Димчо е зад мен и казва. Ръпете, ти усещаш ли какво става тук в тази стая? Усещам. Цялата стая се наелектризира. И тясно важно скрива. И аз усещам. Така ли? Ставай тогава. Не мога да ме пипай. Ставай. Ставай. Панаха за ръката. Интересно, той кревата не беше такъв, а толкова висок. Тя едва ме я свали. Панаха за ръката. Почнахме да се разхождаме. И стаята почнаха. И тя почна да си ходи, защото един месец не е ставала. Почна да си ходи.
И мъжа и гледа на вратата. Един човек казва: дядо Стефане, видя ли какво Бог направи с Бага блага? Видя ли бе? Ела тук да се покажеш да повярваш и да се спаси Господи да ти изцели. А той застана на вратата, миличкия, горкия и казва: вие знаете моето становище относно вашето верио. Бам, вратата, удари вратата. И минаха преди месни вече, викам: Димчо, какво става с баба ти блага? А, на партия, вика, там, на некоя партия се отиши. А дедо Стефан почина. Неговото мнение, ето, неговото мнение, неговото становище. Ама твоето мнение и твоето становище не струва 5 пари. А той е бил шефа на десетина такива горски стопанства. Какво го ползва? Какво го ползва, че е бил шеф на толкова стопанства? Вашето верие. И си забива. И това е. Това е положението. Който повярва. Ама не само да повярва, а като се каже нещо направи, това и той веднага го прави. А не се пазари. Ама чакай се, а дай да се разбере. Почнеш ли, чакай, дай да се разбереме, нищо няма да получи. При Бога се отива с... Така. Сега има тук бележки, ще се молиме. Молете се за здравословните ми проблеми, за подобрение на служебното ми положение. Служебното ми положение. И за добри взаимоотношения. Еми те са свързани. Служебното положение, ако семейните проблеми са лоши и в работата ще тръгнат на зле. Ако си сестра и не се покоряваш на мъжа си, няма да ти върви никъде. Ако искаш да командваш мъжа си, ще искаш да командваш и директора си там и то няма да стане. Моля църквата да ме подкрепи в молитва за сестра ми Стоянка от Добрич. Болна е от множествена склероза, а сега и от рак. Бог да я докосне и доведе до спасително покаяние. Да познае Бога и да го следва. За Бог няма невъзможни неща. Моля Господ Исус Христос да привлече към себе си и сестра ми Виолета от Търговище. Ходили са по врачки, имат водно кръщение. Сестра Русица, имат водно кръщение в Евангелската църква и оттам при врачките. Ема не може да се служи на двама господари. Господи, много те обичаме, ама сега ще идеме там при врачките. Като отидете при врачките, отидете при дявола. Не го обичате. Не го обичате, щом отидете при врачките. Това е истината. Брати и сестри, моля ви да се помолим и за Кирил. Около 80 години е болен от рак на простатата с разсейки. Първи братовчени са на сестра Цветанка и на Николай. Бог да го благослови. Този човек Кирил няма значение 80, няма 100. За Бога. Евтим за изцеление рака от панкреаса. Мисля, че той е от банка, доколкото знам. Нали, минали път се молихме за Евтим. Мария и Ким за оздравяване от рак. Кевин, освобождаване от зли духове. Амин. Така. Църква, моля да ме подкрепите в молитва за душевно и физическо изцеление. Имам шум в ушите. Благодаря ви, сестра, в Господа. Ушите може да от ниско кръвно или от високо кръвно, провери си кръвно. Но може и да от демон. Възможно е. Добре, се молим за тия души, но преди това ние говорихме за ще принеса жертва на хвала. Когато Господ изпълни молитвата ни,
Те не са казва цар Давид, жертва на хвала. Айде ние да принасяме сега жертва на хвала. Господ ни е изцелил, Господ ни е благословил, Господ ни е помилвал. Но кажете две думи, бе. Господи, благодарете, че ви си. Амин. Стави, пане. Ето. Благодаря на Бога. Известно време се въздържах да свидетелствам за това, за това подобрение, което със всеки ден, като че ли все повече си давам сметка, че, че в сравнение със състоянието ни допреди броени седмици, в течение на 6 години назад, от преди 6 години получих дискова херния, която ме направи инвалид. Обездвижих се и вече дори смятах, че животът е приключил за мен. Благодаря на Бога. При мен нещо става. Това е за мен като раждане за нов живот. От броени седмици вече, когато преди месец отидохме, молихме се с жена ми за една почивка, да отидем така на планина за една седмица, ако 10 дни, през което време, във връзка с това отиваме на почивка, на така жадуваната от жена ми почивка, понеже не, тя наистина се нуждаеше от това. Още повече, че благодарим на Бога и за благополучния изход от операцията, която тя се наложи да прекара. Покрай това се помолих отново на Бога да за по някакъв начин нещо да ме... И аз да се почувствам по-полноценен, нали, все още сме с 12 годишно дете. И започнах едни упражнения, с молитва към Бога, започнах едни упражнения. Осмелих се това, което по-рано беше невъзможно правя, и Бог го направи възможно. И от един месец, не казвам, че упражненията са тези, които ме... Но Бог просто отговори на молитвата ми и със всеки от заброени дни се чувствам все по-добре и по-добре. Сравнение, просто нямам... Слава на Бога! Не мога сравнение да направя с това, което беше допреди... Слава на Бога! 6 години. 6 години обездвижен. 6 години. Не на полно, но така. Сега, да се молим за брат Пламен. И в подкрепа на това, което, да, като потвърждение на това, което брат Петър казва, че как да не е важно изцелението. Ами аз се, и духом се чувствам като възобновен и, ами така е, разбира се. И нещо, което не съм изпитвал години, години, десетки години, радост, една преизобилваща радост, която трая преди няколко дни, не ме напусна в течение на повече от денонощие. Денонощие. Радост и и благодарност, и радост. Свързана и с благодарност, и с... И се връщаш, пише там, към младините си. И се връщаш към младините си. Ставаш като млад човек. Да, така е. Добре. Благодаря на Бога и... Слава на Бога! Жив Господ! Пламен се обади да се молиме, защото той нещо дископатията го е свързала пак. Нещо и Пламен. Сега Бог да го помилва. А и за неба да се молим, и тя има някакъв проблем. Но когато говорим за пълно изцеление, трябва и за пълно покаяние. Али не може на половината да се покаяме. Брат Патриков, извинявай. За Димитър Явчев, да. Минала е операция, успешно, чувства се добре, моли за другото, да се моли. Ако има начин без операция. Амин, амин, дай Боже. Да бъде според вярата му. Ще се молиме за Цонио, ще се молиме за Виолета, за сестра Цецка, за тази Цецка, за Петя и за другите, които имат проблеми. И така. Също ви моля за Валентина. Господ да я смири тая жена. Може би ние трябва да бъдем по-такива строги с нея, защото като е болен човек, той малко се разглезва. А, сестра Бойка. Да се молим и за сестра Ирина. Ирина. Ирина, да.
Милост Господи. С рак, с много разсейки, с две операции и така доста обезсърчена. В момента в Благоев град и дъщеря си, след лежане в болница и там имаше и такава оперативна намеса. Всички, които, на които дробовете са пълни с вода, източваха водата, но след това са пошли. Мирният договор. Вярвайте го, аз си го вярвам и виждам как дава резултати. Помоляваш се с Бога, прощаваш на всички човеци, на всички, без изключение. Представаш да хулиш, да обвиняваш, а кажи... Ами, благодаря на Господ, защото ти паднах много лошо на главата си, той ме опази да не ми се причупи врата. Просто ме защити. Падна на глава и изпукай, слава Богу, че съм жива. Ще си жива. После установих, че вкъщи има от последния вестник статия за мах. И не знам какво да има какво връзка. Господ да ти бъде на помощ. Давай, ти едва му ходиш, кажи се, там отзад, зад. Дето дига сърка. Да се молим и за вас, за вашето кръвно. Добре. Да бъдете свободни. Друг? Кажи. Аз искам да благодаря на Бога и също да предложа тази нужда, че нощем като че ли ме атакуват някакви духове. Преди една-две вечери направо се събуждам и краката ми, и двата крака е тъй и... И не мога да стана да стъпя на тях. Обаче като почна да викам кръвта на Господ, и те бяга. Кръвта и ме отпусна и почнах да си ходя и слава на Бога, да аз съм тука. Сега, молила ли си се за някои обладани хора? Сигурно съм се молила. Еми, оттам идва нападението. Да. Вижте сега. Не може да се молим и за обладани хора, които не вярват. Отивате на чужда територия. И оттам ще ви нападат и ще ви пият. Има условия. Да. Сега, извинявам се за тия братя, дето от 50-та църква проповядват, че Бог не Божията любов е. Безусловно, безусловно лекува, безусловно спасява. Това е лъжа. Това е лъжа. Има условия. Който не повярва, какво става? Осъден. Той е осъден. И сега ние се правим на по-милостиви от Бога. Господи, той е осъден, ама аз ще моля за него и ти ще го спасиш. Но няма да го спаси. Ако не повярва, няма да го спаси. Ние може да се молим, докарай го до покаяние, привлечи го към себе си. Докарай го, ама гониш духове от неповярвал човек, тия духове ще ударат теб. Тия духове ще ударат теб. Запомнете го това. И аз съм го правил и аз съм брал ядове като крушка. Да. Нали, гонал от някакъв дух, някакъв демон и той застава пред мен. Вика, къде си тръгнал? Ти отиваш на чужда територия. Тая територия е моя. Тая територия е негова. Той е слуга на дявол. Нема да стане, разберете ме. Ама Исус ги изцеляваше. Изцеляваше, ама фарисеите изцеляваше ли? Колко фарисеите? Затова ще се молим за тебе, но когато има такива нападения, казваш, Господи, може би се греших. Като отидеш да се молиш преди болен, го питаш, вярваш ли в Бога? Искаш ли да се моля за теб? Не искам. Не се моли. Ето, аз ви казвам, отивам в болницата и питам, 10 души ме наставят. Искаш ли да се моля за тебе? Не искам, за мен има кой да се моли. И да се моля ли те? Не. Да се... Искаш ли да се моля за тебе? Аз съм атеист. Искаш ли да се моля за тебе? Искам, ама не имам пари. А викам, аз не те питам за пари вече. Искаш ли да се моля? Безплатно, без пари, казва Господ. Безплатно. Ма искам бе, как да не искам, моля ти се помоли. И се моля за този човек.
Там моля до вратата. Искаш ли да се моля? Другите отговарят. Той няма да иска, той е еврей. Отивам аз при него, еврей ли си? Еврей си. Как се казваш, Авраам? Знаеш ли кой е Авраам? Е, как да не знам? Авраам е баща на вярата. Еми, щом си на Авраам, ти си от Авраамово потомство, искаш ли си, и аз съм по дух Авраам, ти си по плът Авраам. Искаш ли да се моля? Искам. Искам. Моля се за мен. Изоля се моля. Другите ги остави. Не става, разбере. Ама не, майката или баба. Ама не, непременно моли се Господ, ще те чуе. Нема да ме чуе. Има условия. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, е вече осъден. Той е осъден, той е мъртъв вече. И нема що да се молиш за мъртъв. А ще се молиш да оживее, да оживее, да се събуди. И тогава ще стане. Но вие си слагате тук бележките, вярва, не вярва, не го питате, не ви е удобно. Абе питайте бе, нема нищо страшно бе, попитай го. Вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Вярваш, че Исус? Вярвам. Искаш ли да искам? И тогава има резултат. Сложиш тук бележката, един комшия е болен от рак, да се молиме за него. И аз имах един комшия, Георги си казва. И го предлагам да се молиме по църквите, Георги да бъде и царец. Но той не оздравява. Отивам при Георги и му казвам, дай ми един потик, да го занесам църквата, да го помажеме и Господ, Господ ще ти изцери. И той вика, Пешо, аз не вярвам в никакъв Бог. Ама ние се молим за да молете си за колко искате, ви казвам, не вярвам в никакъв Бог. Жена му русина, ама моля ти се, Петре, моля ти се, моли се за Гошо. И той каза, че не вярва, какво да прави. И Гошо си умря. Ама да се молиме днес и нощеска, Гошо каза, че не вярва. И не иска да се моли. Жена му вярва, русина, вярваща, православна, но иска да се моли. Той не иска. Ема да се получи. Ако не повярвате, греховете си ще измрете. Това са доминица. Ако не повярвате съм това, което ви казвам, греховете си ще измрете. Това казва Исус, ако не повярвате. Това става. И за съжаление, маса народ си отива, защото не вярва. Друг има ли да каже нещо? Кажи, Страйна. От името на сестра Десислава от Германия. Кой? Десислава, Деси от Германия. Благодари за молитвите, краката са спряли да й се подува. Слава на Бога. А детето? Детето има нужда от много молитва. От много молитви за дете. Учителката много е недоволна. Трябва някакво освобождение. Просто да ги подкрепим. Не знае какво да право се правите. И за бъбреците, някакви за сега, да. Да, за Теодор също, защото 3 дни беше на градина и пак е болен. Не знам какво става. Ами добре, да е хил след молитвата, защото аз ще трябва да излезе. А някой дига ръката. Къде? Аз съм, аз хори е ред. Стали да стали. За моя братовчет, който писах бележка Кирил, 80. Да, той каквото му говоря, приема, вярва, че има Бог. И казва, той е преподавател в университета, и казва, всички около мен и обкръжението, всичко живо умира от рак. Тогава му говорих и в понеделник ще отида да му носа повече мир, да. Като говори да раздава. Да раздава там и предълно. Ами добре, що вярва, се молиме за него. Може би това е колко години има от Чернобил? 86, сега колко? 32. 30? 32. Е, така казват, че на 30 е полуразпата, на 60 е пик. И стронция си върши работата. Ако вярваме, Господ е силен да ни опази от радиация, от стронция, от всичко. Но ако не вярваме, заминавам. След 8-10 години се очиства терен. След 8-10 години България се очиства. Имайте търпение. Добре. Ами тогава да се изправим.
Слава да бъде името ти, Господи, благодариме ти, че имаме тая възможност, ние, малките, грешни човеци, да идваме при Тебе, Твореца и Господаря на Вселената, в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, Господ Исус Христос, който е нашия Спасител. И те молиме да погледнеш на нас през Неговата жертва на Голгота, за греховете на целия свят, да ни простиш всяка неправда, всеки грех, всяко престъпление. Господи, съжалявам за всичко, с което оскърбихме Тебе и човеците. Молиме Те да ни простиш. Ние от сърце прощаваме на всички човеци. Били те живи или преминали, от сърце им прощаваме и те молим и ти да им простиш за това, което ние им прощаваме. Слава да бъде на името ти, помогни ни да изправиме отношенията си с всички човеци, с които сме се срещали, виждали, разговаряли. Молим те, ние сме недостойни, ние сме слаби човеци, но разчитаме на Твоята милост и на Твоята сила. Ти предупреждаваш в Словото си, че не иска смъртта на грешника. Ти иска да се обърнем към Теб, да се върнем при Теб, за да ни цариш, да ни спасиш и да ни помилваш. И ето ни идваме при Тебе и Ти благодариме, че много пъти си ни изцерявал. Ето писано е в псалмите, не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Прости ни, Господи, че ние често забравяме за Твоите благодеяния и те молиме, помогни да бъдем като брат Панталей, да помним Твоите благодеяния, да благодарим за Твоите благодеяния и да Ти въздаваме жертва на хвала. Слава да бъде на името Ти. Хвалиме Те, величаваме Те за това, че сме живи и здрави, че ни подкрепа, че си ни изцерявал много пъти, че си ни предупреждавал много пъти, че си ни прощавал много пъти. Благодариме Ти, Господи, благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, слава да бъде на името Ти. И сега те молиме за тия хора, които са представили тези нужди. Бъди милостив към тия хора. Господи, смили се за душевното и физическо изцеление на тази сестра в Господа, която има шум в ушите. Дяволе, да се махаш от ушите на тази сестра. Отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай. Молиме Ти за Мария и Ким. Да се... Ким е болен от рак. Господи, молиме Ти за Кевин, за освобождане от зли Кевин, освобождаване от зли духове, депресия. Милост, Господи, за този човек Кевин. Молихме се и миналата събота, Ти си мощен и силен да му помогнеш. Ти си умрал и за него, страдал си за него, бил си бит и нараняван заради неговите болести. Смили се над него и цари го. Господи Евтим, от банка е болен, от рак на панкреаса. И ние те молиме да се докоснеш до панкреаса и да го и цариш. Амин. Господи, някога Ти цели баща ми от рак на панкреаса, но не беше оценено това изцерение и му дадоха аналгехинин и после лекарят ми каза, че от това си е преминал. Панкреаса се е спукал и той е получил отравяне и чрез отравянето сърдечно недостатъчно. Затова те молиме за този Евтим, да не го нахранат с такива силни лекарства и да му предизвикват преждевременна смърт. Вразуми ги тия, които са около тех, моля те, докосни го до него, върни го от смърт в живот. Молиме те за Кирил, който е на 80 години и той приема, болен е от рак, преподавател, но... За Тебе няма никакво значение титлата, дали е професор, дали е академик, дали е овчар, говедар, за Тебе е важна душата на този човек. И затова те молим да му дадеш спасително покаяние, да го освободиш, да го изцериш,
да го върнеш от смърт в живот и да го направиш твой свидетел. Молиме те за сестра Стоянка от Добрич. Болна е от множествена склероза и сега пък и от рак. Господи, молиме те да дадеш спасително покаяние както на Стоянка, така и на нейните близки и роднини, да сключат мир с небето, да се помирят с ближните си и да направят път за Святия Дух, за изцелението на духа и тялото. И цария от този рак, защото си обещал, че който искрено се покае, който искрено сключи мир с небето, ще бъде изцелен от всяка болест и от рака. Помогни му да познае истината и да те следва теб, живия Бог, защото за тебе няма невъзможни неща. Алелуя. Тук тази сестра Русица. Господи, смили се за този човек. Молиме ти също така за здравето на някакъв мъж ли, жена ли, не знам, за духовното и съвършено здраве и царение. И за подобряване отношенията в работата и в семейството. Моля те да й помогнеш да свести, да се опомни. Амин. Молиме ти сега за сестра Виолета и нейния дом, за сестра Цецка и за целия дом. Помилвай ги, здраве и сили им дай, за брат Георги, за сестра Христина, за брат Виктор. Молиме те, Господи, за брат Кирил и за неговия дом, за брат Панчо и за неговия дом. Молиме те за сестра Погина и нейния дом и нейните дъщери. Смили се, Господи, за майката на Цонио и за него самия го свести, упомни го да се върне при майка си и да дойде на себе си. Молиме те за брат Дахил и за неговия дом и род. Милост, Господи, за сестра Елия и за нейния дом, за нейния мъж и за нейния син Теодор. Молим ти за Наско и Деси, благодарим ти, че си я възстановили, Сирил, но те молим и за днешното детенце, техния син, да ги опазиш, да ги цариш, да ги помилваш. Господи, смили се за сестра Мария и брат Иван за Тервел и за Йорданка. Дявола ги тероризира там, чрез тях. Молиме ти за Славка, Господи, и целия тя е на химиотерапия. Молиме ти, изгори туморните ракови клетки и възстанови, върни от смърт в живот. Оживи и възкреси, Господи. Мило за сестра Калинка, и цели кръвта й. Господи, и цели кръвта й. Нормализирай кръвните клетки, Господи, желязо, хемоглобин, да бъдат в нормални стойности. Ако има наследствена обремененост, разруши я. Ако има клетви, разруши ги, защото ти разрушаваш делата на дявола. Смили се на тая сестра. Молиме ти за брат Ивайло и за неговия баща. Помилвай го, смили се за него. Мир и радост дай в душата му. Господи, помилвайте менушка и дай съвършено здраве и съвършен мир. Благослови Христо и пази го. Молиме те за Любомила. Мир и радост дай в душата й. Господи, за Валентин те молиме. Мили се за него. Милост за Кирил. Освободи го от демона на хазар. Молиме те за другия Кирил на сестра Йоанна. И цери го, и помилвай го, и пази го от всякакво зло. Господи, ти знаеш каква мъка е в дома на стара Розалия.
И затова те молиме да благословиш мъжа и Васил и Страро Залия, да ги укрепиш във вярата, а Кристина да я разбереш и освободиш, да разрушиш великите на дявола, разкъсай бръските на Сатана, разруши делата на дявола в дома на сестра Розалия. Кристина я освободи от пленството. Писано е за тебе, че ти ще пуснеш пленниците на Сатана, че ти обикаляш Юдеи и Галилея и освобождаваше насилваните от дявола. Господи, Кристина е насилвана от дявола и те молиме да я разбереш и да я цариш. Милост, Господи, за сестра Здравка, и цари ушите, и цари очите, и цари гръбнака, моля те и цари духа, душата и тялото, и те молиме за нейната дъщеря Яна. И цари Яна и премахни това костно образование в тялото и стопи го и го разруши, Господи. Молиме те за братята и сестрите, които се занимават с работа, с бизнес, работодатели, мъдрост, разум, любов им давай. Работниците да гледат като на свои деца, като на свои овци, да не ги тормозат, но да се грижат за тях, за здравето им, за заплатите им. Молиме те за Крушка, Господи, освободи от тия нападения. Дявол е да се махаш от живота на страх, Крушка, и от дома й. В името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядваме да напуснеш духа й, да напуснеш душата й, да напуснеш тялото й, да отиваш там, където Бог ти е определил място и да не се връщаш. Молиме те за сестра Христина и цари, премахни болките в стомаха. Господи, смили се за нас. Молиме те за брат Иван. И цари го, благослови го, Господи, молиме те за Симеон, вразуми го, Господи, да слуша баба си. Смили се за брат Георги, за Теменушка, за Павел, за Ралица и най-вече те молиме и цари Петя. Но първо те молиме да я привлечеш към себе си. Всички сънища, видения от дарби, всички обстоятелства са в Твоите ръце и затова те молиме. Молиме те, накарая да се замисли за смисъла и съдържанието на човешкия живот. И цари окото й, и цари крака й. Молиме те за брат Димитър Количев, укрепи здравето и силите му. Господи, сили му давай! Та проповядва пълното и чисто Евангелие. Смили се за целия му дом, за синовете му, за дъщеря му, за внуците му. Бъди с него. Милост за Николай. Дай му съвършен мир и освободи го от това притеснение. Господи, освободи го да не се притеснява. Милост, Господи, за сестра Галина и за нейния дом и за дъщерите й, за зетеви и внуци. Господи, благослови ги. Слава да бъде на името ти. Сега те молиме, Господи, за всички присъстващи на това место. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи. И изцерявай, премахвай заболявания, болки, страдания в главата. Освобождавани от главоболия. И изцерявай очите ни. И изцерявай ушите ни и слуха ни. И изцерявай гърлата ни. И изцерявай хранопроводите. И изцерявай трахеите. И изцерявай белите дробове. И изцерявай черни дробове. И изцерявай жлъчки. И изцерявай панкреаси. Изцерявай генитали, изцерявай простати. Тук имаш една бележка за някакъв човек. Изцери го, Господи. Слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, за Гинка и за нейния внук Димитър. Освободи го от цигарите. Молиме те, Господи, за Доротея. Освободи от цигарите. Милост за брат Панчо, Господи, благослови го, помилвай го, пази го и целия му дом. Благослови брат Христо, благослови сина му, дъщеря му, брат му и целия му дом. Води ги към спасително покояние. Молиме те за сестра Имела и цария, за царка и цари ръката й. Молиме те за сестра Баска, Господи, мир и радост дай в душата й. Исус, ето тя, за
Остана сама, брат Йордан, ти го си го прибра. Сега обаче тя не е сама, защото ти си при нея и с нея. Благослови нея, дъщеря й, благослови внучката й. Господи, бъди с тях. И цари сестра Христина, и цари стомаха й. Премахни всяка болка. Милост за малкия Христо, да бъде добър, да бъде послушен, отличен ученик и да не се поддава на влияние на учители, които ще се опитат да ограбят вярата му. Молиме те, Господи, за всички Твои люде. Молиме те, Господи, за Валентина, която е на болнично легло. Смили се за нея. Бъди, Господи, при нея и подари спасително покаяние и смирение, за да можеш да изцелиш. Молиме те за тия дечица, които тичаха тук, благослови ги тях. Господи, благослови и помилвай ги, Сине Давидов, смили се за всички Твои люде. Молиме те, изцелявай кости, стави, изцелявай кожни заболявания, изцели Деян от рак на кожата на гърба, изцели го и помилвай го. Сине Давидов, смили се за всички нас. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Ти си ни научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата. Да има една турба, ще остане. Я съм Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святого, и Дева Мария, и стана човек, и прерасна за нас, при Понтия Пилата, и стана, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се вознесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и Духа Святи, Господа, живоприемащия, който от Отца изхожда, Богу се погланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. Пред нас, Свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме на окрещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите, и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме те, освети тези дрехи, докосни се със Твоята прободна ръка. Моля те, освети тези дрехи, освети людите, които ще ги приемат и когато бъдат поставени върху телата им. Ти, който разрушаваш делата на дявола, съсипи делата на дявола в телата им, душите им,
и в духовете им, и в домовете им. Лес в домовете им, Господи, Ти царувай в тези домове. Ти царувай в техните тела. Господи, благослови ги. Амин. Може да седнете. Шум в ушите. Кой? Шум в ушите. Да. Защото и аз имам това нещо и виждам се разлиства Библията. Разлиства Библията и шума и чест. Амин. За шума в ушите имам бормашина с Фредлов патронник. Работа. Кевин. Кевин. Виждам таква дреха, не мога да разбера дали е на мъж или жена. Ето като връзки. Връзано отпред. Еми има нещо връзване там. Някакво духовно връзване. Може сам да се е вързал, може да се го вързва. Ако е ходил по магиотници, по врачки, по... трябва да се молим за разчупване на проклятие. Стоянка. От рак. Да, виждаме такава зала, само че като ли по-голяма, с такива столове, обаче нито един човек не соловят. Зала е такава с празни черни столове. Ами Стоянка и такива като нея не ходят на църква и църквата е празна. Господ ги чака там в църквата да ги благослови, но те казват, че нямат време. Подобряване състоянието там, как беше, условията в работата и дома. Виждат панера, брат Петре, вече на време, такива въртележки, люлки, такова нещо, панера. Това за кой? За подобряване условията ли беше в работата ли, в дома ли? А, да, и в семейство. Да, в работата ли. Трали, брат. Панера. Цвета. Цвета я върти, тая сестра ли, брат ли. Сестра ли е дома? Абе, пак ги виждам тия два черни рога. Два черни рога така виждам, ама не виждам по те какво има. Единия рог е комунизъм, а другия атеизъм, а това окултизъм. Защото комунизъм и атеизъм, те са едно и също. Това са двата рога на Антихриста. Значи има нещо, огледайте се там. Защото ако ги защищаваме и казваме, те окултистите са заблудени, те са не знам какво, не ставаме се участни. Абе те комунистите за добро го правят, нали искат да направят рай на земята, ставаме се участни. Аз съм пролетни реки от човешки кръв. Ако не се лъжа, не знам, дали беше 1908 година, Свети Иван Кронщадски вижда планини от човешки трупове и реки от човешка кръв. И когато казвате, те са добри хора, вие ставате съучастници с тая кръв. И тя е върху вас. Затова ви предупреждавам, не се занимавайте с политика. Бягай. Щом кажеш, той беше много добър, другаря стави, край си сте, нямай се ред. Той, Хитлер, беше много добър, той за доброто на човечеството. Защото като кажа на такива хора, нали, има свидетелство. Генерал Лебед казва, 62 милиона са избити бившия Съветски съюз. Избити 62 милиона. И ти казваш, така човечеството върви напред, кръвта на тия милиони е върху теб. И оди се моли ти за Исерен. Така човечеството, така ли трябва да върви с реки от кръв? Същото е и с другото, и с тия хитлеристи. Като казваме той, е, сега показаха деца с пречупени кръстове там на стадиона. Кой е това? Бащите им, къде са тръгнали? Къде са тръгнали? Когато се моли за
сестра Круша, за брат Димитър, за нея, за освобождение, него за здраве. Просто една така благодат. Е, да, имаш усетите, я. А, изцени кръвта й. Мисля, че за сестра... Калинка. Една въдица, фърлена с въпното е фърлено в самата въдица, кукичките фърлено в въдица. Ама не виждам зад пръчката, кой стои. Просто виждам въдицата и отпред един вир. Кой знае защо нещо ми идва този стих, дето Господ каза на Петър там да иде да вземе фане една риба. И да даде. Да хване една риба и да даде за Исус и за нея самата. Но аз вярвам, че тя е давала и сигурно не е. Но това си от мен, да знаеш това. За... Да, това. Брат Николай, голяма сила има усърдната молитва на праведни. Еми, Николай трябва да стане молител. Ходател. Праведни. Това се помоля за мен, пак благодаря да влезе. Да. Понеже през седмицата имах за Полина едно видение, го казвам, значи виждам едно малко детенце в лятна детска количка, бяла количка, детето облечено в бели дрехи с бяла шапчета. Малко дете. На Полина Ливада ще се роди някаква душа, някой ще се покая и ще повярва. Хвала. Това е за Полина, за дете. Кое? За Полина, за дете. А, за Полина. За дете. Те отидаха. Така, за сестра с шум в ушите го казах, една бормашина от тия по-тежките с ръкохватка и в патронника има средло. Не знам какво ще рече. Не знам кой върти. Лукавия нещо си. Бърчи. За преподавателя, който е 80 годишен, с рак, виждам гепард се разхожда. Демон! За сестра с мултиплена склероза и рак, виждам част от отворено пиано, както е това пиано, например, му отворен капака и се виждат част от клавишите. Еми трябва да затвори капака. И да спре да свири. Така... Да спре да свири и с устата си, да не говорим. За Цоньо. Ей, за плавене се помолих. Изстреля се ракета от тия ракети, които са среден радиус на действие. За Цоньо. За сестра на химиотерапия. Значи чаша, бяла чаша с бяла чиниче, пълна с кафе, средно голяма чаша. Да не би, да е гледала на кафе, да се покая. За Кирил на сестра Йоанна виждам свещеник с празнични одежди върви напред. За Христина на Розалия виждам гори двоетажна дървена къща. Ама жестоко, пред пълно изгаряне къщата. Да вълна пладне Святия Дух, ама да не гори къща, а да се запали. Така, за сестра Крушка виждам светна електрическа крушка. Това е открита лампа и на нея една кружка. Е, здрава кружка, светлината да се държи за светлината. Ако ходиме в светлината, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грех. Ако ходим, ако не ходим, ако ходиме в тъмнината, нема да стане. За Петя, за изцерение, виждам един футболист, който рита топка на футболно игрище.
Ами той има и женски отбори, такива футболни. Не си съгласен да играе футбол. А игра не може да се. Да, е здрава пък. Така. За изцеление на различни видове болести виждам бяла маргаритка. За Валентина на легло виждам медицинска сестра. Той права. Еми, тя си е медицинска сестра по професия. Е, да, ма изправена. С медицинско облекло. Еми дай Боже да се изправи и да почне работа като медицинска сестра. За този мъж, който има рак на кожата, виждам индианец. Индианец с перата, с всичко това, както е скалпа на индианците. Еми има някакво... някакво... Друго верил, ти индианци и това козача, тия пера, някакво идолослужение. За символа на вярата, като се молихме, виждам открит трактор. И за дрехите, мъж с бяла престилка, сигурно е лекар. Еми лекара над лекарите, Господ ще посети тия, които с вяра приемат осветените дрехи. А за трактора не знам какво ще рече, може би ще работа. Работа. Работиме, когато се молиме с сега. Аз тръгвам, много ви моля, не тръгвайте след мен. Ще помоля брат Дахил, ако имат да каже няколко думи, защото от 5:30 съм на сватба. И трябва да отида и не ме павете тук да ми обяснявате, защото нема полза от тия приказки. Сега да ти обяснявам моя син, моята дъщеря. Колко са добри. И да приемат, че са добри, ако не са добри, какво ще става? Нема да бъдат и цари. Нали, вие си мислите, искате да ме умилостивите. Нали, аз се моля за всички вас, за синовете, за дъщерите ви. Умилостивете Господ. Как? Ами като изповядате греховете си, като изповядате името му, като прославите името му. Него. Него умилостивете. Добре, останете така брат Дахил, ако видите, и после брат. Отивам на сватба, понеже поканените и сега не смея да не отида, защото съм поканен и да не ми прати Господ ангелите да ме напердашат. И да кажа ти, като те поканиха да спадва, що ли отиде? Бог да те води, Бога не. Така, радвам се да бъда отново между вас след 42 дена. През тези 42 дена имам около 22 свидетелства, само накратко някой от тях ще кажа. На 2 април бях в Александровска болница в София. Говорих на един частен уролог за Бога и той слуша и след това ме прегледа за камък в бъбрека. И оттам в Александровска болница разбиха камъка и почнах да говоря на няколко човека. Един от Монтана му подарих мирния договор и на други хора подарявам, пътувайки страната, мирния договор и други книжки раздавам. Било братска любов, ако срещна турчин на турски, ако е българин на български. След богослужението в Търговище отидох в едно село в моите роднини. Там говорихме, общувахме часове наред и след това отидох и в дома на моята племенничка и там говорих за спасението. Общувахме и имах повод да отида да ги видя. После пак в Търговище на 11 април в болницата говорих на един ходжа, мой познат, биш борец е бил, общувахме. И така той и слуша. После, пътувайки в Търговище, спрях до една чешма, много пъти, десетки пъти в България, като пътувам, до чешмите спирам и почвам да говоря на хората, казвам, Исус е изворът на живота и винаги повод за благовестие има.
и на него, на един турчин му подарих да чете книжка. И на следващия ден отново в Търговище бях, аз живея в Търговище окръг и там говорих с един адвокат, сменяйки гумите на моята кола, и на него му подарих мирния договор и други книжки дадох, и други хора, които там чакаха реда си, и с тях общувахме. И на 21 април в Библейска лига София на учениците бяха ме поканили да разкажа как става благовестието. Там около половин час проповядвах и бяха нахърчени, помолих се и на тях да получат дарбата благовестие. После пак отидох в Александровска болница да ме прегледат и лекарят каза: много по-добре е бъбрека сега от преди. Благодаря на Бога за всичко. После, дето бях нахърчил един бивш 80 годишен штангист, в една стая бяхме в Библейска лига, той преди 3 години е повярвал, имаше голямо желание и той да стане благовестител и ме покани на връщане в Търново. Отидох в неговия дом, часове наред общувахме и говорихме на един треньор по борба, дългогодишен, 44 години се в борба занимава. И после с него отидохме, неговата комшийка, 93 годишна, се покая в Търново. Тя имаше хубава вяра, казва, че през нощта става и се моли на Господа. И в това пътуване около 12 човека чуха благата вест и на 1 май сега ходих в едни традиционни борби, там благовествах на няколко човека и всяка година ходя, разкарвам се между тях, моля се Бог да ме срещне и така Бог ме употребява за Него слава. И в Карантила на 4 май имахме турски семинар, чак от остров Кипър ни дойдоха да ни получават от Ефесяни 6 глава. Облечете се всяко Божие се оръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола, с обувките на благовестието. И така там на персонала им говорих, Бог ми употреби да им раздам книжки да четат и общо се помолихме за тях. И вечерта в един ресторант до моето село, Омурташкия край, говори на една вишинка, която е завършила право в Търново. И така и те изслушаха серветорката близо час. Благодаря на Бога, че ме употребява където и да пътувам и в страната, понякога и в чужбина. Колкото казвам, Господи, употребявай ме за Твоя слава, Бог употребява. И накрая моите нужди това са, сега няколко дена ще бъда в София, 3-4 дена. И дали, ябълките, болки там имам. Баща ми 80 годишен има тумор за изцеление. Ние сме петима братя и те да бъдат спасени. И другарка в живота да може заедно да потоме и страната и чужбина да благовестяваме. Бъдете употребени от силата на Святия Дух. Благодаря. Значи, молим за тишина. Да дадем слава на Бога, много се радвам, че сме заедно. И че чухте, брат Юсуф, Господ работи навсякъде, иска люди, чрез които да работи. А това значи ние трябва да се пазим от грехът, за да бъдем инструмент, който тихо! Употребява. Тихо! Това е, което Господ идва и иска от нас. Много се радвам, че сме заедно. Благодаря за всички, за молитвите, които споменавате и мене и ми. Аз знам, че се чудя защо Господ ме държи още. Аз имам откровение за тебе и за брат Петър. Ще си отидете дълбока старост, ситна дни. Това е едно от обещанията, което Бог казва в Псалом 91. Сито дни ще ги насите с благоденствие, дълбоденствие. Ще продължим нашите размишления. Откровение, глава 7, първите 8 стиха.
След това видях четири ангела, стоящи на четирите ъгла на земята и държащи четирите земни ветрове, за да не духа никакъв вятър по земята, нито по морето, нито върху някое дърво. И видях друг ангел да се издига от изток, у когото беше печата на живия Бог. И той извика с висок глас към четирите ангела, на които бе дадена заповед да проведат земята и морето, и каза: не повреждай земята, нито морето, нито дърветата, преди да ударим печат на челата на слугите на нашия Бог. И чух числото на подпечатаните 144 000 подпечатани от всичките племена на Израиля. От Юдовото племе 12 000 подпечатани, от Рувимовото племе 12 000, от Гадовото племе 12 000, от Асировото племе 12 000, от Нефталимовото племе 12 000, от Манасиято племе 12 000, от Симеоновото племе 12 000, от Левивото племе 12 000, от Исахаровото племе 12 000, от Заволовното племе 12 000, от Йосифовото племе 12 000 и от Вениминото племе 12 000 подпечатани. Амин. Божа наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава вече. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче благи, разкрива ни словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да го вършиме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на твоята воля, защото твоето слово, това е твоята воля. И ти очакваш от нас, като твои синове и дъщери, да вършим твоята воля. Амин. И това е нашето желание. Но ние сами нищо не можем да направим. Но ти си всемогъщият Бог. И ти всичко можеш. И затова ние ти се молим да ни изпълваш с духа си, да ни даваш мъдрост, да ни ръководиш, да всичко, което вършим, да бъде за прослава на твоето име. Молим ти се да благослови всеки един от нас. Според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Амин. И ти благодарим за нашите домове, Отче благи. Молим ти се за всеки един дом. Ние знаем твоята воля, твоята воля всеки един дом да бъде църква на Господ Исус Христос. Алилуя. А ние много наши домове, които са разделени, Отче благи. Наши синове, дъщери, наши майки, бащи, брата и сестри, съпруги, съпрузи, наши близки роднини, които са далечи от Тебе, Господи, които не са още приели в себе си Твоето спасително дело и не са Ти сложили в центъра на своят живот. Ти си този, който искаш да ръководиш живота на всеки един човек и затова искаш да се обърне към Тебе. И ни се застъпваме за тези домовъци благи, които са разделени, и ти се молим, действай със Святия си Дух в сърцата на людите, покажи им пътя на вярата в Господ Исус Христос, че той носи, води към вечен живот, но покажи им, че отхвърляне на Господ Исус Христос и презрение на Неговото спасително дело води във вечно оказание. Но и ти благодарим, че ти се грижи за другите. Действай с духа си, привичаш ги при себе си, защото това е твоята воля. Ти не щеш да загине нито един, но всеки един да даде
чрез вяра в Господ Исус Христос при Тебе. И затова Ти се молим, действа с Духът Си и ни оставяме всичко в Твоята мощна десница, Отче благи. Оставяме домовете си, себе си, църквата си. Нашият народ ни желаем да бъде спасен, Отче благи. И желаем, защото ние сме част от този народ и Ти си ни поставил между този народ. Ние сме част от Твоята църква, Господ Исусе. Ние си застъпваме за нашия народ. Ние желаем Неговото спасение, Неговото придобиване вечни живот. И затова Ти се молим да действа с Духа Си. Ние нищо не можем да направим. Но Твоя Дух може да действа в сърцата на людите, да възбуди тази вяра, да възбуди това състояние, в което се намира. Защото народ, който е противник на Твоята воля, люди, които сме преследвали Твоите свети, люди, които сме злословили Твоето име, люди, които сме проливали и продължават да проливат кръв, люди, които произвеждат оръжие, с което се пролива кръв. Отче благи, това е грехът на народа, но ние се застъпваме за него, защото Твоят възлюбен син проля кръвта си за всичките човеци. И тези всички човеци влизали и нашият народ. И затова ни Ти се молим да следеш този дух на покаяние, да, Господи, да осъзнаем състоянието и да извикаме към Тебе. И както казва Твоето слово, да настъпват мъслена, усъжителни времена за нашия народ от лицето на Господ Исус Христос. И Ти благодарим, че действаш и спасяваш людите. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, комуто да бъде слава вовеки. Амин. За разделените семейства виждам едно хоро с деца, които са облечени в национални носи и играят хора. Така. Главата може да разделя на две части. Първата част е тази име спасението, людите, които са от Израилевия дом и люди, които са не от Израилевия дом. Две групи. И тук апостол Йоан се намира в небесния простор, но той като една голяма поляна, която представлява земята. И той вижда всичко това и вижда, че тази поляна е като каре с четири ъгли. Там има поставане по един ангел на всеки ъгъл, който има определена задача. Ангелите показват и изявяват обстоятелствата, в които се върши тези действия в земята, разбира се. Те са действия, които започват от небето, но дават отражение на земята. Но преди те започва времето, което по откровение това е между шестия печат и седмия печат. Това е видението, което вижда Йоан. Шестият печат е, че започва денят на Божият гняв. И люди искат да се скрият от него. Но изпитанията започва, като действат, че действат ангелите тук. И какво вижда апостол Йоан? Вижда един друг ангел, който говори и дава заповед. Не повреждате нищо. Не дейте започва още. Не повреждате. Вятърът трябва да действа върху земята, върху морето, дърветата, всичко ще бъде под давлението на Божия гняв. Но преди това има нещо характерно, което ние много не отпръщаме внимание и се... Има, вика, ще бъде... Антихристът, вика, се подпечатва хората. Ама Бог се диси да подпечата своите преди Антихристоща. Преди да започват наказанията, преди да започват изпитанията, преди да започне всички тези обстоятелства, които ще вгръжнат цялата земя и цялото човечество,
Бог маркира да го вземе, маркира своите си предварително. И те трябва да бъдат пазени от тези беди, които ще бъдат нанесени чрез действието на ангелите върху земята. Какво казва? Не повреждайте земята, нито морето, нито водите, нито дървета, каквото и да е да не бъде повреждано, преди да ударим печат на слугите на живия Бог. Нещо подобно прави Бог преди години в Израиле, когато бива разрушен Ерусалим, когато бива народът пленен, и четем в книгата на пророк Езекиил, там Бог му дава видение да види какво ще бъде. И там каза, че си един, който издава заповед, преди да започне разрушаването и наказанието на Ерусалим, каза, да ударим печат на Божите слуги. Бог маркира, този ще бъде наказан, защото няма именно печат даден от Бога. И те бележи, преди да почне разрушаването на Ерусалим, ангелът минава и бележи тези слуги, които ще бъдат запазени. Каквото ще да бъде изпитанието, тези слуги ще да бъдат запазени. И тук можем да си спомним думите, които казва апостол Петър в своето второ послание. Знае Бог как да запазва людите си. Знае Бог как да запазва людите. Има нещо подобно, което ще е било по времето на излизането на Израиля от Египет. Бог действа, казва, Бог предупреждава фараон чрез Моисей, че ще мине ангел, който ще умъртви всички първородни. Обаче в Гесен, дето е Израиля, и куче века няма да поклати езика си. Вие ще понесете тези настрадания, но Бог ще запази своят народ. И ние виждаме как Бог запазва израелите от тези 10 наказания, които Бог нанася в Египет. И сега тук думата печат, което се употребява в Езекиил, е тао, печат. На еврейски език, което значи има формата печат като кръст, правен равностранен кръст, или подобно на кръста на Андреевия кръст, ако знаете. Значи нещо подобно е думата, да, която употребява Бог в своето слово. Тао. Преди да отърем печат на живия Бог, Бог маркира своите слуги и да бъдат запазени. И колко се запазят? 144 000. Това е много привлекателна форма на изразяването в Божието слово. И всички тълкователи, и всички лъжеучители искат да вмъкнат себе си в тези 144 000. Дори в Петър Дънов, Белото братство, и той казва, че те били тези 144 000, като използва тези цифри 144, 4, 4, 8 и 1, 9, значи 9, 3 тройки съвършено, това сме вика белите брате, 144 000. Имаше един брат преди години,
Драгнев, той, говорихме с него, той ми каза, че как един от тези били по-обрани тези или да подпечатани, в България били двама. Той в Южна България, с дето говорят, и един бил в Северна България. Това били тези подпечатани. И не знам какво е тенденцията между българите тук. Много искат да бъдат епископи. Дори има една църква тук в Димитровград. Той проявява себе си, този Неделчо се казва, като епископ на предопределените и скупени светии. Той се явява епископ. Преди две години бях към Първомай и в Дебър там имаше събор. Един се представи там. Аз познавам много хора и така много съм. Представя се там и там казва, че бил пастър, ама бил епископ на този район там. Не знам какво е обсебва тук в българите, се иска да бъдат епископи. А другия пастори. Апостолска църква има в България, апостолско служение. Ми викам, поначало ние всички сме апостоли, защото сме пратени за Христос. Това значи апостол. Но има апостол служение, има само 12 души апостоли. И то е дава определение. Словото дава кой е апостол. И какво е? Трябва да е бил възкръснал и Христос, да бил по Неговото възкресение, да бъде свидетел. Да е избран от Исус, да е назначен от Него. Така е, това е апостолът. Сега аз мога да се казвам каквото искам, но то си мое. Не съм назначен, не съм определен, аз съм призван да благовествам. И това е, което ни привлича. Знам, че мога да говоря. Ама знам какво говоря. И знам какво трябва да кажа. Защото Бог ми открил Словото си. И така 144 12 племена. От всяко племе по 12 кибли. Това значи множество, което не може да се преброи. 12 по 12. Легион е множество определено обаче. И му си спомните тези думи, които Христос казва на своите ученици, че може да бъде запазен. Те какво мислят, че ще защитава сна. Аз века мога да поискам какво 12 легиона ангели. И аз си представям мислено, че там, на Голгота, когато Христос е страдал, Михаил и Гаврила са били там и са чакали само един знак да унищожат целия свят. Но Господ не допусна това. Един слушател проповедах преди 10 години на Велики Петък, че Христос не слезе и той вика, не може да слезе. Викам, не че не може, не искаше да слезе. Той можеше. Но не искаше защо, защото беше жертвата за мое и твоят грях. И сега Бог подпечатва тези 12. Забелязвате, че две имена не се споменават. Защо? Няма от племето Данаво да се казва нещо. Защо? Племе Данаво изпадна в идолопоклонение. Там беше издигна този от цепелия се в Северното царство Ероан. Там, в Дановото племе,
победил. Споменато изрично в трета книга на Царете, 12 глава, 29 стих, в Дан. И тук между скоби някои приемат, че от Даното племе ще дойде Антихриста. И не се споменава какво е името на Ефрем. Защо? В книгата на пророк Осия, 7 глава, 8-9 стих, четем следния 11 стих. Ефрем се смеси с народите. Ефрем направи жертвници да греши. И друга казва, Ефрем е като необърната пита. Какво разбирате вие? И вреди се пекли хляба и някой свяга на жижени камъни и отгоре се простира тестото. И след това трябва да се обърне. Защото едната страна се изпече, но другата се е сурово. Трябва да се обърне, за да стане и от двете страни печен. А Словото казва, Ефрем е като необърната пита. От едната страна християнин, а от другата езичник. Това е много християнин сега. Ама аз вярвам, ама си върши езически обичаи. Необърната пита. И именно тези две племена в техните водачи се изолира и името им. Затова ги няма в тези 12 племена подпечатани. Споменава се племето на Леви вече, защото той е племе, на Йосиф, името на Йосиф, вместо на Ефрем. Манасе пак се споменава, но вместо Ефремовото племе, на Йосиф, Йосифовото племе, защото той е пак от него, макар че при благословението, което дава Яков, че с него, че той ще бъде Ефрем, с неговото име ще се именува Израиле. И ако внимавате в Стария Завет, че много пъти вместо Израиле се говори за Ефрем. А значи се говори за целите Израиле, а се говори за Ефрем. И тук това Бог прави това разграничение вече и отлъчване. Онзи, който е попаднал в идолопоклонство, Даното племе, няма го тук, от него няма подпечатане. След това, именно от това племе Ефрем. И така, 144, кои са? Ами Господ казва слово, това са от Израилите племена, 12 Израили. Другото множество след това ще видим следващата събота, които Господ говори за тях, но те не са от Израилето племе. Затова не можем да вземем нещо и да искаме да се включваме ние. Ама какво казват? Ами Бог е казал, че това са от Израиле, повече, какво ще ми е умуваме? Ама може от тем, ами може всичко, ама това са мое и твое мнение. Аз много обичам да договоря за Божието Слово, но това, което Бог казва в Словото. Мен не ме интересува какво казва хората. Какво Бог казва в Словото. Защо? Защото по това Слово ще отговаряме. Не по нищо друго. По Словото. Кой го казва? Ме Христос го казва. Аз не го казвам. Той казва, Словото, което говорих, то ще ви съди. Защо? Защо той говори не своя Слово, а онова, което му заповедал Бог. Говорете ве, както ми е казал Отец. Това е Словото Бог. Както е казал Отец. Затова, ама какво? Това казва Словото. Като той ден някой ти каза, имам видение, съобразно Словото ли е? Що ми е съобразно Словото? Не от Бога. Не бой се,
Няма да похулиш Святия Дух, защото някои пророци, които искат да изявят, че техното условие са чищи, ако не го повярваш, ще похулиш Святия Дух. Защото това му било дадено духа, но той не знае кой дух му дава. Затова като дойде, духа ми каза, кой дух? Питай, кой дух каза? Няма да се, Бог няма да се разсърди. Той иска да проверяваме, да знаем, да сме уверени. Затова той ни предупреждава, че с апостол Йоан, 4 глава, първото послание, 4 си, изпитвайте духовете. Па казва Словото. Така че не се бой да зададеш въпрос на човек, кой дух говори чрез теб. Изпитваш Словото, изпитваш духовете. Това е Божието нареждане. Защо? Ще се появят много лъже Христи, много лъже проци. Как ще ги изпитваме? Чрез Словото. То не е дадено. Тези 144 са от Израилите племена, от 12 Израилите племена. Не са от другите. Не са от другите. Те се изрично казват от 12-те Израилите племена. Това е, което казва Слово. А какво казват люди, това си техен проблем. Не е наш проблем. Бог да ни благослови. Да внимаваме това, което Бог казва в Словото. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за всичката твоя благост, милост, за непрестанна твоя грижа. И сега се молим, Отче Благи, чрез твоята благодат да ни благословиш, да ни ръководиш, да ни наставиш, да растем благодат и истина. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, с всички нас, с духовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с Христовата църква в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете на векове. Амин.